Вирепа мрачна, странна и непредсказуема. Джо Абър Кромби. Викингският крал Алтун води своите войни при набег над англосаксонско село. Нападателите избиват безразборно мъже и жени, но Алтун е заповядал и косъм да не падне от главата на дете. Води го прорицанието, че при тези селени ще открие дете на боговете. Ако го отгледа като свой син, порасналото момче ще поведе народа му към слава и величие. Ала кралят намира не едно момче, а близнаци. За да опази тайната за истинския происход на своя син, той заповядва на преданите си войни да се пожертват в битката. Алтун се връща с близнаците и майка им в Норвегия. Дава едното момче на вещиците, обитаващи пещерите на тролската стена, а другото отглежда като свой наследник. Така започва Капан за Въркулаци, първата книга от зашеметяваща нова поредица. Въркулакът ще търси изгубената си любов през столетия и прераждания, ще участва във вечната битка на вълка Фенрир и боговете Один и Локи. И ще е Въркулак, какъвто никога не сте си представили. Неочакван и единствен по рода си поглед към мита за Въркулака, боговете на северните народи и магията. Завладяваща книга – Р. Деже. Елари. На моя син Джеймс. Княже, не можеш за мен тъй да говориш, благороден мъж да гълчиш. Защото ти яде от гозбата вълча, кръв братска проля, често раните смучеше с вледене на муцуна, към телата безжизнени ти се прокрадваше, мразен от всички. Сага за Вьолсунгите. Ех! ако просто някъде там съществуваха зли хора, които вършат злодеяния, и ако беше достатъчно само да ги отделим от останалите и да ги унищожим. Но чертата, деляща доброто от злото, минава през сърцето на всеки човек. А кой би поискал да унищожи част от собственото си сърце? Александър Солженицин. Белият вълк. Варин стискаше дръжката на копието и оглеждаше тъмния хоризонт, докато внимаваше да не го катур над вълните, подмятащи малкия кораб. Ето там нямаше съмнение. Беше реката, описана от неговия повелител. Широко устие между два вдадени в морето хълма, единият досущ като драконов гръб, другият подобен на протегнало се куче, стига да ги гледаш примижал. Господарю Алтун, кралю. Мисля, че това е мястото. Овитият в наметалото си мъж на носа се събуди. Бялата му коса едва ли не сияеше под ярката половинка на луната, увиснала над тях като фенер. Той се надигна бавно, вдървен от неподвижността и студа. Взря се в брега. Да, същото е като в откровението. Огромният дварин стърчеше с глава и половина над своя крал, но докосна амулета на шията си. Щом чу да се споменава пророчество. Господарю, ще чакаме ли зората, за да навлезем в устието? Алтун завъртя глава. Продължаваме сега. Один е с нас, Варин Кимна. Обикновенно би преценил, че е твърде неразумно да си търсят белята в непозната река по тъмно. Но щом кралят стоеше до тях, нямаше нищо невъзможно. Алтун беше от Виолсунгите, пряк потомък на боговете и носител на техните сили. Макар и слаб, Приливът помагаше, а гребците си бяха починали добре през двата дни, когато благоприятният вятър ги тласкаше към целта. Всичко се подреждаше в тях на полза и нямаше нищо чудно в това, щом кралят беше на кораба. Варин вярваше, че неговата магия е благословила пътешествието им. Мъжете напрягаха гърбове да преведат кораба през вълните и той напредваше бързо към устието. Греблата придаваха по-голяма устойчивост, и внезапно успокоилата се палуба сякаш беше отглас на решимостта, с която кормчията Варин насочваше кораба. Предстоеше неизбежна битка и той се чувстваше готов за нея. Заедно с краля наброяваха само десетима бойци, но Варин нямаше неувереност, нито пък безпокойство. Щеше да се сражава редом със своя повелител Алтун, победител в безброй битки, повалил Гирт Могъщия, великана от племето на гиатите що Маутун смяташе, че 10 бойци ще стигнат, значи беше така. Що за зла шега на боговете бе лишила такъв мъж от наследник? Хората казваха, че потеклото на Алтун започвало с Один, старшия сред боговете. Онзи пристрастен към битките, любител на стихове, се почувствал застрашен от свирепия си потомък и го проклел да зачева само дъщери. Боял се да му позволи син, да не би да израсне още по-силен. Варин потръпна, щом се замисли какво би могло да се случи, ако Аутун не стане баща на момче. Тогава би трябвало сам да посочи наследника си и щяха да последват размирици и кръвопролития. Само името на Аутун крепеше единството на незговорчивите родове в кралството. Ако го нямаше, биха започнали да се изтребват взаимно, а враговете им само това чакаха, за да връхлетят Варин се озърна с усмивка към краля. Дали пък няма да живее вечно? Впи отново поглед в чернещите хълмове и се зачуди какво ли ги водеше към тази земя. Струваше му се, че не са тук заради обикновен грабеж, защото потеглиха от безлюден бряг на цял ден плаване от големия кралски дом. Нито имаше сродници да ги изпратят, нито пиршество. Само бойното снаряжение, лъскавите остриета на брадвите и щитовете, изрисувани с вълча глава, ту с гарван подсказваха за какво са се запътили към целта. Рисунките внушаваха на враговете. Ще ви направим храна за тези твари. Скоро навлязоха в устието и корабът забави ход в по-плитките води. Не спираха да мерят дълбочината. Алтун си стоеше на носа, взираше се във водата и напътстваше своя кормчия. Варин се ухили на един от гребците, докато корабът се вмъкваше леко в реката като нож в кания. Младежът, преживял само 17 лета, до сега не бе плавал с краля и отвърна с усмивка, сякаш казваше. Прав си, той е изумителен. Гордееха се със своя крал. Приливът им помогна да стигнат до по-тясно и криещо опасности русло, врязано между отвесни канари и големи рабати камъни, но кралят налучкваше някак талвега. Час по-късно приливът взе да се усеща съвсем слабо и на гребците им стана по-трудно. Насред реката имаше пясъчен нанос и Алтун даде знак, че иска да спрат там. Малкият кораб беше приспособен тъкмо за тази цел и носът се плъзна върху наноса, почти без да ги раздруса. Алтун се обърна към своите войни и ги назова по ред по име. Виги Ейвинт, Егил, Хела, Кол, Вот, Грани, Арнгер. Ние сме сродници и сме се заклели в бойно братство. Не може да има лъжи помежду ни. Никой от вас няма да се завърне. Само Варин ще отплава с мен към нашия бряг, за да ми помогне с кораба. Преди да изгрее слънцето, всички вие ще пирувате с предците си в залите на Один или Фрея. Повечето посрещнаха в веста за скорошната си смърт безстрастно. Те бяха войни, израснали с мисълта за неизбежната си гибел в сражение. Двама се подсмихнаха доволни, че ще срещнат смъртта в битка рамо до рамо със своя крал. И на мен ми се ще да загина до своите сродници, промълви Варин. Твоят час също ще настъпи скоро. Отвърна Алтун. Той се взрява Варин, най-добрия си приятел, ако можеше да се каже, че кралят има приятели. Нуждаеше се от този изполин, за да се върнат надолу по реката и да се справят с изпитанията в плаването към Дума по пътя на китовете. В края на пътешествието щеше да му позволи да умре. Не съм длъжен, продължи Алтун, да ви обяснявам защо се налага да умрете. Можех само да ви съобщя, че такава е волята ми. Знайте обаче, че ще се пеят песни за подвизите ви чак до свършека на света. Тук сме, за да отведем едно магическо дете, което ще даде вечно бъдеще на нашия народ. То ще стане мой наследник. Ами детето, което носи твоята съпруга, очуди се Варин. Няма дете, завъртя глава Аутун. Това е заблуда на планинските вещици. Мъжете вдишаха през зъби. Алтун беше добър владетел, справедлив и щедър не пестеше пръстените за своите бойци. Дори не бе убивал роб в пристъп на пиянска ярост, както се случваше с други крале. Но признанието му ги потресе. Тези мъже презираха лъжците, а заблудата на вещиците беше твърде близо до лъжата. И носеше белега на магия, при това женска магия. Размърдаха се неловко на скамейките. Смъртта не ги плашеше, за тях тя беше привична като домашно куче. Но планинските вещици им вдъхваха ужас. Единствен кралят, самият той полубог, можеше да говори с вещиците, но и на него му се налагаше да бъде предпазлив. До сега бяха давали верни съвети, но изискваха страшни жертвоприношения, винаги едни и същи деца, момчета, за да им прислужват, и момичета, за да съхраняват странните им обичаи. Момчето е пленник тук, отнето е от магиосници, далеч на запад. Каза Алтун. Сине на боговете и ще ни поведе към величие. Тези селени още не разбират кого са хванали. Ще ги лишим от пленника преди да са се усетили. Само жителите на селото ще го бранят, но на по-малко от два часа път има и войни. Кралят се вгледа в мрака. Някъде в далечината бледо-розово сияние мъждукаше под черния небосвод. Запалили са сигналните огньове. Ще срещнем съпротива. Детето е прижрец на техния бог. Сградата е белязана, както всичките им свети места. Той показа кръст с два пръста. Ще напредваме с бой към техния храм, после ще си пробием път обратно към кораба. До тогава ще е започнал отливът и аз ще ви оставя да извоювате славата си. Ще бъдете герои, за които ще се пее вечно. До селото ни остават пет завоя на реката. Подгответе се. Мъжете кимнаха и се заеха тихо с работата си. Извадиха копията, овити и сложени при кърмата, избиха капаците на буретата, в които държаха шлемовете и дебелите кожени туники. Закрепиха бойните брадви на гърбовете си. На Варин и Егил се падаше честа да облекат краля. Помогнаха му да нагласи скъпоценната плетена ризница и сложиха на главата му златния вълчи шлем, символа на неговия род. Едва ли имаше по-изкусно изработен шлем от този, открит на лицето, само с лъскави предпазители за бузите. Затова изглеждаше, че огромен вълк е захапал главата на Алтун изотзад. Отдалече с този великолепен шлем и с сажди около очите, кралят щеше да се привижда на враговете като страховит човек-вълк. Бойците сложиха хълките на ръцете му, стегнаха златния колан на кръста му, свалиха моряшкото на метало и обгърнаха раменете му с друго, злато такано. Варин подаде на владетеля щита с озъбената вълча глава. Дойде време и за меча, единствения на този кораб. Пазеше го бяла ножница, обсипана с скъпоценни камъни. Варин го извади от бурето и лунните, лъчи заискриха по него. Нямаше друг меч като този. Северняците се биеха с къси и прави остриета, удобни сечене в схватката и съчетаващи се добре с щита. Но този меч беше дълъг, тънък и видимо извит. Острието беше по-здраво от всеки прав меч, макар и по-леко. Не бе разрязвало вражески оръжия. Алтун го бе купил срещу цяло имане от търговец Южняк, който твърдеше, че бил донесен от земи, отвъд зората. Алтун изтълкува думите му, че мечът е бил изкован някъде далече на изток. Кралят си знаеше, че това оръжие е омагиосано, създадено от ковачи, вълшебници в легендарните владения сред пясъците. Търговецът го бе нарекал Шамсири Алтун. запази името, което сякаш носеше повея на пустинните ветрове. Поне той си представяше, че звучат така. Неговите войни пък нарекоха оръжието лунния меч. Кралят беше готов. Сбойното си снаряжение беше страховит и великолепен, същински бог. Всъщност Алтун беше много по-равнодушен от своите сродници към външността си и дрънкулките. Това преобразяване бе нужно само да плаши врага. Варин огледа краля и си каза, че западняците ще се нуждаят от цялата си смелост. Скоро и останалите бойци се приготвиха. Алтун лично напълни рога на всеки от тях за безкрайните пиршества в чертозите на загиналите, на здравицата Хела. За безкрайните пиршества в чертозите на загиналите, повториха останалите, но съвсем тихо, защото наоколо можеше да се спотайва враг. Опразниха роговете на големи глътки и пак ги напълниха. Избутаха с веслата кораба навътре във водата и пак загребаха по криволичещата река към своите жертви. Както Алтун спомена, вече ги бяха забелязали. Западняците не, бяха слабоумни и изпращаха съгледвачи при речните устия. Още преди да зърнат самото село, пред очите им затрепка светлината от сигналните огньове. Налагаше се да нападнат по-скоро, преди срещу тях да се събере голям отряд. Не, че имаше особено значение. И с това бяха свикнали. Последният завой на реката остана зад тях – и на Варин му се стори за миг, че някой вече граби селото. Толкова много огньове плъмтяха по целия бряг и нагоре по хълма. За Варин поселището беше многолюдно, с поне 20 на големи къщи, а над тях имаше сграда с кръсна покрива. Е, поне нямаше да се чудят къде е целта. Личеше отдалече, че западняците са находчиви. Брегът беше защитен с ограда от заострени колове върху вал, колкото човешки ръст. От към реката имаше само един проход към селището, но през него трудно можеше да мине и каруца. Ако и жителите бяха истински бойци, щяха да се защитят лесно. Ала дори от кораба в трепкащото зарево на огньовете варин виждаше как мъжете държат копията и щитовете си. Знаеше, че за тях е по-привично да урат нивите си, а не да се сражават. Имаше пролуки в стената от щитове, две-три копия сочеха към луната. По-добре да ги бяха навели към нашествениците, защото луната нямаше да им отсече главите. Кралят скочи пръв в дълбоката до коленете вода и пред жапа до брега с походката на човек, понесъл кошница миди, а не на доближаващ враговете си войн. Бойците му се подредиха в клин от щитове зад него. Първо трима, зад тях още четирима. Двама му останаха да бранят кораба. На двайсетина крачки от врага Аутун спря а войните му заудряха с оръжията си по щитовете, нададоха животински рев и вой, който още имаше нещо за пиене, изгълта остатъка на един дъх и захвърли рога. Опразниха по четири рога, стигаше да разпали храбростта им, но не и да ги направи тромави. Алтун пристъпи напред и извади лунния меч от ножницата. Трепкащата светлина превърна острието му в пламък. И шлемът сякаш гореше, а скъпоценните камъни във вълчите очи блестяха кръвожадно. Кралят вдигна меча над главата си и закрещя. Аз съм Алтун Вълка, крал на бойна орда, ограбил пет града, син на Один, господаря на битките. Няма мъж, който да ми се опълчил в бой и да е оцелял. Вижте каква плячка събрах. Пак размаха острието, лъснало от лунните лъчи и пламъците. Факлите се отразяваха във вълчите очи, превръщаха хълките по ръцете му в змии от жарава и наглед дори ножницата се разгория. Само местата, където трябваше да се виждат очите на краля, оставаха мъртвешки. Западняците съзираха в Алтун странно, проблясващо и чуждо същество. Те знаеха, че има един единствен начин да се здобие с такова богатство – в битки. Много битки. Разбраха само една-две думи – но ги стъпи с силата на изреченото. Кой знае дали не беше някакво заклинание. Дори да не беше, можеха да схванат смисъла. Скоро ще умрете. Въображението им се подхранваше от оплахата и на някои от западняците им се струваше, че на раменете на краля наистина има вълча глава, а и нарисуваният звяр на знамето, развято на високо отвод, се зъби и ръмжи. Две момчета се изсулиха назад, и побягнаха. Трима от мъжете се отделиха кротичко и отидоха при жените и децата си, за да ги отведат на по-сигурно място. Невидим стрелец слък, лък, опънате тива, но страхът му пречеше да се прицели, и първите стрели штръкнаха хлабаво в пясъка на десетина стъпки от Алтун. Кралят не помръдна. Позна веднага, че лъкът е прекалено далече и дори стрелецът да си възвърне точността, шлемът и щитът са достатъчни да го опазят. Невъзмутимостта му оплаши още по-силно за падняците. Копиеносец от предната редица хукна през глава, захвърли ощита си, а останалите, вцепенени от изкрящия и ужасяващ вражески владетел, изобщо не понечеха да затворят пролуката. И тогава нашествениците се хвърлиха към тях. Селените нямаха време да се спасят с бягство, но инстинктът ги подтикна да отстъпят крачка назад. Неволно вдигнаха копията при движението и това беше пагубно. Кралят с нищо не напомняше бездушния старец от кораба, блъсна ги толкова мощно с щита, че събори два мина. Трети изтърва копието си и блесналият в дъга лунен меч отсече крака му над коляното. От втората редица Варин и егил мушнаха още двама с копията си. Неколцина не отбиха ударите, но загубиха желание да участват в схватката и също избягаха. Страхът се предава като зараза. Два удара на сърцето след първия замах на краля за падняците се пръснаха като пилци. Само един от тях бе пострадал, но вече нищо не сдържаше паниката им. Към храма, преди да са дошли техните войни, кресна Алтун, Варин заклаче връзто усъкътения мъж с ножа си, после отсече главата му с два удара на брадвата. Набучи трофея на копието си като нагледен урок за всеки, който би поискал да си опита късмета срещу нападателите. Северняците напредваха в клин нагоре по склона. Без да спират, грабнаха два факела от прътите им и ги запратиха върху покривите на близките къщи. Колкото повече бъркотия и страх всяваха, толкова по-добре. Надяваха се селените в паниката си да се пречкат в краката на бойците на местния господар и да ги забавят поне малко. Алтун знаеше, че успехът на набега зависи от бързината. Трябваше да стигнат до детето, преди съпротивата да стане непосилна. Благородниците в западните земи не се държаха като тези селендури. И тяхната воинска подготовка започваше, щом проходеха. Никак не му се искаше да си пробива път със сеч срещу такива противници, за да постигне целта си. Подтичваха нагоре по хълма. Тук там селени стояги и копия се изрепчваха за миг два, колкото да изреват предизвикателно, но си плюеха на петите преди нашествениците да са ги докопали. Господарю, ти ни обеща смърт, извика Евинт. Заради тези страхливци ще чакам вечно пиршествата да започнат и за мен. Преди да свърши нощта, ти ще седиш пиян до баща си и неговия баща. Също звик отвърна Алтун. Северняците не знаеха, че тантурестата дървена постройка се нарича църква. Тя приличаше до някъде на къщите, но беше съградена доста по-здраво. Алтун блъсна да отвори вратата. Оказа се залостена. Той вирна брадичка към покрива. Сигур и Егил приклекнаха изплетоха ръце в подобие на стреме. Младият Ейвинд стъпи в дланите им и двамата поедри мъже го подхвърлиха към сламения покрив. С три скока той се озова преди му от вода, стиснал дръжката на внушителната си брадва. «Не убивай деца!» кресна му Алтун. Ейвинд хлътна в отвора. След още десетина удара на сърцето вратата се отвори и останалите нашественици нахълтаха вътре. Кралят се озърташе, заслепяваше гореският преход от пламъците в селото към тъмнината на църквата. Огледа вътрешността и чак, когато Варин се върна с запален факел. Нямаше прозорци, огнището беше по средата, а насреща се издигаше ултар. Двама свещенослужители на враговете се привеждаха до него и се мъчеха да направят магия, като сочеха с пръсти ту челата, ту гърдите си. Единият се бе вкопчил с лявата ръка в някаква свята за тяхната вяра книга, по която имаше скъпоценни камъни. Намерете момчето. Заповяда Алтун. Трябва да е тук, така гласи предсказанието. Варин обиколи набързо помещението с факел в ръка, но не откри нищо. Тук бяха само треперещите жреци, решени да умрат като деца, вместо да се изправят срещу врага, както подобава на мъже. Тук някъде е, настоя кралят. Подпалете това място, пък да видим кой ще изкочи. Не го бе направил веднага, само защото пожарът щеше да ги забави излишно. Варин пристъпи към мъгъла между стената и покрива. Тък му поднесе факела към сламата и се чу звук като бебешки плач. Алтун погледна нагоре. От градите висеше кошница, краят на въжето беше вързан за странична подпора. «Свалете я!» посочи кралят. Развързаха въжето и спуснаха полека кошницата. Алтун надникна да погледне кой ще даде бъдеще на народа му. Не беше подготвен за гледката. В кошницата лежаха свити едно до друго две голи момченца, всяко срехава тъмна косица, досущ като във видението на вещиците. Но кралят знаеше само за едно дете. Находката го изненада. Нямаше съмнение, че момчетата са близнаци. Дребнички, тъмнокоси и слабовати, те бяха почти неразличими. Кога от тях се очакваше да вземе? Имаше ли значение за сбъдването на пророчеството? Алтун беше предводител и знаеше, че всяко решение е по-добро от колебанието. Вземете и двамата, отсече той. Сетне, уби свещено служителите и прибра книгата им. Нямаше време да изчувърка скъпоценните камъни от нея, затова я стисна с подмишницата на лявата ръка. Сполетя го втора изненада. Отблизо се виждаше, че лотарът е обикновена маса, покрита с голямо парче плат. Вдигна края на покривката и отдолу долетя шумолене, но не се виждаше какво има там. «Варин!» махна с ръка на изполина, който му подаде факела. Кралят се наведе да погледне и една дребничка жена се дръпна плашливо. Алтун бе срещал хора от нейния народ при предишни набези. Тя принадлежеше към народа на келтите, обитаващи най-далечните краища на западните земи. Красива жена с бледа кожа и черна коса. Макар, че не бе дошъл за роби, кралят прецени, че ще вземе добра цена за нея, след като пръв опита стоката. Но когато тя се изправи, Алтун отстъпи неволно. Само лявата страна на лицето и беше хубава. Дясната бе обгорена страшно, отвратителен белек се спускаше от челото към брадичката й. Ветеранът от толкова битки се стъписа от дясното и око, плашещо издуто с зеница като главичка на кърфица, която едва се различаваше в мрака. Останалото беше кърваво-червено вместо бяло. Това око сякаш го прониза. Пусна ръката й. Тази жена не струваше нищо. След миг обаче долови тревогата и когато тя видя кошницата с децата. Жената изхленче и скочи към Варин. Алтун се досети веднага, че е намерил майката на близнаците. Дръжте я! Не обясни заповедта. Нямаше нужда да го прави по време на битка. Огромният Варин притисна здраво жената с лявата си ръка към хълбука си, колкото и да се боричкаше тя. Алтун изобщо не бе помислил как ще храни две новородени през триседмичното плаване към дома. Едва не се засмя, щом проумя колко лесно е щял да се провали заради този пропуск. Самата съдба му тикна тази жена в ръцете. «Тя идва с нас», натърти кралят и излезе. Църквата вече гореше, но той метна и своя факел върху покрива. Варин крепеше кошницата с плачещите бебета на рамото си, Дребничката жена по другата му мишница още напъваше да се откопчи. Нашествениците тръгнаха обратно по склона. Западняците бяха подновили защитата си, а явно бяха намерили по-умели стрелци с лък. Стрели прелитаха край северняците, една отскочи от шлема на Кол. Без да спират, бойците прехвърлиха щитовете на гърбовете си. Най-опасно щеше да бъде на брега при кораба, където нямаше никакво прикритие. Алтун знаеше какво да стори. Кол Ейвинт, вие ще попречите на преследвачите. Скрийте се тук и когато ви подминат, нападнете ги в гръб. Първо убийте стрелците. Двамата дадоха копията си на другите, хванаха брадвите и се шмугнаха пъргаво в близката къща, за да чакат в засада. Алтун забеляза нов силует пред горящата църква. Ездач идваха опитните войни на местния господар. Търговците наричаха тези бойци гисити и тегни. Едва ли мнозина от тях бяха успели да потеглят толкова скоро. Той при сви очи и през дима различи поне три коня. Не можеше да разчита на страха срещу такива мъже. Битката щеше да бъде копия срещу копие, а за тегните щяха да напират и селяните. Нямаше време за губене. Към кораба, към кораба. Останалите шестима се втурнаха още по-устремно през селото. Алтун остави четирима да се спотайват в сенките на последните къщи и да бранят прохода в вала. Само той и Варин продължиха. Сега сродникът му държеше кошницата с две ръце, а кралят буташе жената. На склона Ейвинт и Кол загинаха храбро. Кол струши черепа на стрелец с брадвата си, а с втория удар по шлема на един тегн повали противника в несвяст. С третия замах разцепи друг стрелец през рамото чак до гърдите. Не успя да замахне четвърти път. Двама копияносци се хвърлиха към него отстрани и го намушкаха в главата и корема. Кол се строполи и селянин отряза главата му със сърпа си. Евинт щупи ръката на стрелец със зле премерен удар. Втория път се прояви по-добре направо отнесе ченето на копиеносец и успя да се завърти така, че острието на брадвата да потъне в ръката на друг враг. Налетяха му четирима тегни с брадви и макар, че той стовари своята върху рамото на единия, плати прескъпо. Оръжието се заклещи в костите на противника и друг западняк получи възможност да замахне спокойно към ръката му. Ейвинт видя как в микостана без безкитка. Опита да извади ножа си с лявата ръка – но враговете го изпревариха. Брадва се вряза в слепоочието му, втора, в шията, острието на трета потъна в бедрото му в шеметна последователност, като удари по барабан. И Ейвин беше мъртъв, но двамата скол изпълниха задачата. Западняците се движеха предпазливо между къщите, но накрая видяха двамата изпречили се в прохода между коловете. Настървени от разправата с предишните двама, селените останаха глухи за заповедите на бойците да изчакат, докато дойдат стрелци да премахнат северняците. Те хукнаха с крясъци към мъжете в прохода. Мушкаха свирепо с копията и замахваха с ножовете. Не можеха обаче да се мерят по дисциплина сарнги и ривиги, чието копия уж едва помръднаха, но двама от противниците им се свлякоха. После още двама. Западняците надаваха вопли и напираха, но движенията на нашествениците оставаха убийствено пестеливи. Петимата тегни проклинаха, но дългът ги подтикна да се притекат на помощ на селяните. Всеки от тях би съсякал селянин за една дръска дума, трябваше обаче да бранят онези, които изхранваха и тях, и техния господар. Щом се приближиха, смелостта на селяните се изпари и те се пръснаха в страни. Двамата северняци, които се криеха до сега, изкочиха и се втурнаха в бъркотията от проблясващи остриета. Един от тегните падна, повален от селянин, който го сбърка с враг. Западняците се препъваха и подхлъзваха, пречеха на останалите, докато брадвите на северняците се впиваха в плът, а копията им пронизваха. Някои селяни се измъкнаха невредими, но войните, притиснати от две страни, не отстъпиха и умряха. Алтун пое кошницата с бебетата и я остави в кораба, а Варин вдигна майката и я прехвърли вътре. Желанието да се втурне в битката измъчваше из полина. Изпълняваше заповед и все пак се смяташе за страхливец, защото се занимаваше с деца, докато сродниците му се бореха за живота си. Варин погледна жената. Тя бе взела едното момче от кошницата и се мъчеше да го успокои. В този миг го обзе някакво безпокойство. Стори му се, че гората около селото се разбуни. Усещаше я да се изпълва с живот. Лисиците, птиците и най-вече вълците надушваха клането и бързаха към изобилните лакомства. Чуваше воя им в дебрите, разногласото приветствие към мъртвите. Варин пак обърна взор към селото, жадуваше да се сражава редом с родниците си. И въпреки шумотевицата и врявата човик, все едно небето се разкъса. Вдигна глава, над тях кръжаха два гарвана. «Господарю!» – възкликна той. «Знамение!» Один е с нас, изпратил е своите съгледвачи. Нашите бойци надделяха. Ще успеят да се върнат на кораба. Възторг звънеше в гласа му. Кой друг предводител би извоювал победа срещу толкова врагове? Алтун се вторачи в него те ще влязат в легендите тук. Изоставяме ги. Изоставяме ги. Макар и втрещен, Варин се подчини и помогна на краля да избутат кораба във водата. После двамата скочиха на борда. А на брега техните сродници се подпряха на брадвите си. Хела имаше дълбока рана на бузата си. По туниката на Арнгейр отпред се просмукваше кръв, но иначе бяха готови да се бият. Той потегля, промълви Арнгейр. Каза, че трябва да умрем, напомни Виги. Предречено е. Но Варин и кралят не са поети. Поклати глава Арнгейр. Ще разкажат историята на поет. Увери го Виги. И той ще намери подобаващи думи да ни прослави. По тревистия хълм над къщите препускаха още конници. Почти цял час се бе изнизал, откакто владетелят видя сигналните огньове на селото, и неговите ратници бяха препускали по целия път. Този път бяха двайсетина и поне двама от тях носеха ризници, четирима имаха мечове, останалите – копия и брадви. Тегните идваха в цялата си бойна мощ. «Мисля, че скоро ще започнат да съчиняват сагата за нас», – подхвърли Арнгейр. «Ще ни помнят вечно», – откликна Виги. Далече от нашествениците селените бяха изсекли куловете и пет конят скочиха от вала на брега, северняците загубиха предимството си. Сега те щяха да бъдат нападнати от две страни. Крал Алтун поздрави войните си от кораба. Вие направихте каквото е нужно за съдбата на света. Ще умрете, герой! И те го поздравиха с вдигнати брадви, докато трима тегни слизаха от конете. Двама останаха на седлата и нагазиха във водата след отдалечаващия се кораб. Единият се опита да скочи на палубата – но цопна в реката, другият се отдръпна по неволя, принуден от проблясващия меч на Алтун. Понесен от отлива, корабът стигна до първия завой и брегът при селото се скри от погледите на Алтун и Варин. Чуваше се обаче нападението на тегните. След тази нощ ще има много вдовици в тукашните земи, каза кралят. И още осем вдовици в нашата земя, напомни изполинат. Алтун наведе глава. Знаеше, че още преди края на плаването вдовиците ще бъдат девет. Но той държеше в ръцете си участа на своя народ. След завръщането му неговата жена щеше да изпадне в несвясти нейната лъжлива бременност, натрапена и от вещиците, щеше да свърши. Тя щеше да се събуди с син в преградката си, вълшебното магическото дете, което щеше да поведе народа му, за да завоюва цялата земя. Алтун щеше да намери поет, който да възпее гибелта на неговите войни. После можеше да влезе в следващото сражение, готов за смърта. Щеше да се изправи пред сродниците си в залите на Один и те щяха да разберат, че е поступил както е редно. Той бе дал бъдеще на всичките им потомци. Сега трябваше само да измъдри, кое от двете момчета да остави на жена си. Алтун изви глава към кошницата. Майката седеше наведена над бебетата и им гукаше. Кралят искаше да ги разгледа отново, но не виждаше защо да я тормози точно сега. Имаше време. Седна и свали ризницата си. Варин насочваше кораба към открито море с помощта на продължаващия отлив. Кое да бъде детето? Вещиците щяха да отгатнат както винаги. Кралицата им щеше да направи магия, и да открие кой е истинският му наследник. Какво ли би му струвало това? Алтун взе свещената книга на западняшките жреци и започна да отделя скъпоценните камъни и да изрязва златото от корицата. Имаше и два красиви свещника в плячката. Дали щеше да стигне? Онази вещица лъмтеше ненаситно за злато. Алтун не беше обикновен боец. За да властва, кралят трябва да бъде политик. Но дори целият опит като мъж, воин и повелител не му позволяваше да открие в какво си остава сляп. Знаеше и умуваше само как да се сражава, да убеждава и да управлява мъже. Да, той беше хитрумен в замислите си и умел в налагането на волята си. Но такива бяха и жените от планината. Милост. До сега мъртвите не бяха тегоба за отун. За него границата между тях и живите бе толкова рехава, че не бе изпитвал покруса. Смъртта просто беше живот на друго място. Но имаше значение как ще умреш. Варин трябваше да умре както подобава на воин. Нищо не биваше да застраши тайната за новия наследник на краля. Оцелееше ли дори един съучастник, би останал и рискът истината да плъзне с шепот оценките на залата за пиршества, смърморене на пазара. З вятър в платната на бойните кораби. Алтун обаче не можеше да вдигне ръка срещу своя приятел. Кралят бе израснал с внушението, че убийците на сродници са прокълнати завинаги. Не, че помисли да убие Варин и после се отказа. Това изобщо не му хрумна. Смъртта на Варин беше затруднение, което щеше да отстрани по единствения познат му начин, като се посъветва. Северняците вярваха в ползата от разговора. Сушата вече се виждаше и корабът се бореше с странично течение. Дори с гребци нямаше да им е лесно, а само с платно и не особено благоприятен вятър ставаше много тежко. Но Алтун нямаше друга възможност. Варин трябваше да умре сега, за да го понесат теченията на север по пътя на китовете, иначе трупът можеше да изплува на брега и хората биха задавали смущаващи въпроси. Варин, господарю, знам, че не мога да се завърна от дома. Старият войн дори сега се опитваше да облегчи бремето, притиснало раменете на краля. Алтун склони глава. Какво ще кажат за мен, господарю? Попита Варин. Твоите приятели те обичаха, а враговете се бояха от тебе. Сред всички мъже по света ти израсна с най-малко страх в душата си. Кой би могъл да се надява на повече? Ще ли за мен? Варин, дори сега пеят за тебе. А след смъртта ти ще отключат цяло ковчеже със слова, посветени на спомена за тебе. Варин се изправи и вдиша дълбоко като човек, излязал да се поръстъпче в хубаво утро. Седне се вторачи във водата. Господарю, виждам морски змей. Звяр с такава злоба и ярост, че може да погълне и змията, обвила света. Позволи ми да се прославя, като опитам здравината на копието си срещу него. С приближаването до смъртта, Варин сякаш сам се вписваше в сага, думите му напомняха за песните на скалдите. Алтун реши да му подражава в знак на почет. Прав си, храбрецо Варин. Сражавай се и извоювай славата. Но срещу такъв змей ти е нужна здрава броня. Дарявам ти тази ризница, за да те пази от удари, както покрив от буря кралят извади ризницата от бурето и я разгъна. Варин се поклони смирено, за да благодари за честа и остави Алтун да му я сложи. После кралят взе златния вълчи шлем, чието рубинени очи бяха плячка, отнета от франките в земите на юг. Нагласи го на главата на приятеля си и стегна ремъците. Обвира менете му с на металото си. Накрая подаде на Варин копието му. Кажи на съпругата ми, Помоли Варин, че не е имало по-добра жена, държала ключа от нечий дом. Макар че ми я дадоха по оговорка, аз я обичах от сърце. Дано моите синове ти служат като мен. Когато омъжваш дъщерите ми, мисли за тях като за свои деца, а на носа на кораба жената спеше прегърнала своите момчета. Ще седиш от дясната ми страна в залата на Один, обеща Алтун. И ще бъдем вечно пияни зарече се Варин. После стъпи на борда и изръмжа заканително. Ей, сега идвам, змей! Без да погледне в страни, той се гмурна, забивайки копието във вълните. С великолепната ризница и златния шлем на Аутун никой не би могъл да плува. Варин изчезна в миг под повърхността. Кралят преглътна тежко и се извърна. Смъртта на Варин беше необходима, нямаше да си блъска главата повече. Жената и бебетата се размърдаха, но Алтун забеляза очуден, че тя не се събуди. Почти не бе мигвала по време на плаването, а сега изглеждаше, че е намерила спокойствие в близостта до сушата и най-сетне си е позволила сън. Във всичките си битки Алтун не бе убил нито една жена. Казваше си, че е решил така, защото са прекалено ценни като рубини. Но имаше и друго стоеше над нея и гледаше двете деца, спящи на гърдите й. Ръката му опипваше дръжката на ножа. Мислеше си, че скоро ще си послужи с този нож, за да я убие. Може би след срещата с вещиците, точно преди да се върне при жена си. Все едно кога, щеше да отнеме живота и с ножа. С меч бе повалял само войни досега, не би го опетнил с. Кръвта на жена. И все пак му се струваше долно да й донесе смъртта със същото острие, с което би почистил някоя риба. Тя беше майка, а в неговите очи това и даваше някакво право на уважение. Алтун бе виждал съпругата си да ражда пет пъти и често се питаше колко от мъжете биха понесли такава болка. Намираше нещо скъпоценно, заслужаващо да бъде опазено във връзката между майката и нейните деца. Тя сякаш сгряваше. Алтун безмилостни усети тежест в гърдите, но не подозираше, че това е първият мимолетен намек за собствената му участ. Жената имаше талисман, даден и от бащата на близнаците, чудноват скитник във времена, когато самотните бродници бяха рядкост. Малцина се осмеляваха да потеглят без пътници и да бъдат застрашавани от враждебни селени, сприхави владетели, бандити, подивели отшелници, тролове, елфи и хора вълци. Но бащата на близнаците се бе осмелил. Талисманът не беше нищо повече от вълча глава, нарисувана с дръскотини върху камъче. Той и бе казал, че талисманът ще я пази. После си тръгна. До сега камъчето не я бе защитило от нищо, но го стискаше в ръка дори на сън. Когато Алтун вълка повалил великана на гиатите, грабил земите на изток – страховитият владетел на бялата пустош, докосваше кинжала си и я гледаше, той изпита съжаление. За него това чувство беше ново, но кому би штукнало да твърди, че то е по-странно от един талисман? Човек все някога се уморява да убива. Само боговете се отличават с неотолима жажда за смърт. Останал без кормчия, корабът се завъртя странично спрямо вълните и изведнъж се раздруса. Алтун запази равновесие, но жената и децата се блъснаха в един съндък. Бебетата се сепнаха разплакани и за миг жената се вторачи в Алтун с пронизващото кървясало око. Кралят, способен да смаже с поглед всеки го, побърза да отиде на кърмата, за да насочва кораба. Както винаги, действието имаше предимство пред размисъла. Жената гледаше как той върза руля, за да не мърда, и се зае с платното. За нея кралят беше второто най-ужасно нещо, което срещаше в живота си. Разгада го веднага воинствен себичен мъж, който събираше всички страхове в душата си и ги запращаше срещу враговете. Грабител, убиец и герой. Бащата на момчетата бе казал, че героите са му скучни, но Аутун нямаше нищо, което да навява скука. Страховит, кръвожаден, почти божествен. Когато я отведе от църквата, Наоколо свистяха стрели, разгаряха се пожари, а селените си даряха гърлата, но той беше средоточие на неестествено спокойствие. Същинска скала сред водовъртежа на насилието. За него всичко това беше обичайно. Тя си рече, че ако някога срещне бог на войната, сигурно ще изглежда като Алтун. Но боговете вече бяха идвали в живота ги. Нощен гост. Името на майката беше Сайтада и някога тя се отличаваше с красотата си. Продадоха я още като дете, след като я отвлякоха от земите на нейния народ. Тогава името й беше Бадб. Щом порасна малко, събуди похота на собственика си някакъв ковач. Той беше щедър мъж и му харесваше да я предлага и на приятелите си. Когато стана на 13 години, тя прокле хубостта си, грабна на жежено желязо от ковачницата и го притисна към лицето си. Ковачът се вбеси. Идеше му да я пребие, но не знайно, защо не можа да вдигне ръка срещу нея. Искаше му се и да я прегърне, да я целуне, да й обещае, че всичко ще се нареди добре, но си даде сметка, че момичето повече няма да го допусне до себе си, освен на сила. Откакто я притежаваше, той вярваше, че нещо ги свързва, че въпреки сълзите и писъците, въпреки по-късното и начумерено мълчание, тя го чувства близък, дори е привързана към него. Но сега на лицето и плъмтеше белегът на всичко, което и бе сторил. Като всеки страхливец, той не искаше да понася вечното напомняне. Затова просто я заведе на пазара. Въпреки треската от възпалената рана, тя запомни онова място, където стоя сред кози и свине – стъпила във вонящата кал, опипвана и оглеждана в тази смрад и накрая продадена. Тази ще е, посочи жената на един селянин, която по здрач също можеше да бъде сбъркана с изправена на задните си крака свиня. Много е подходяща за нас. Селянинът, чието години се трупаха, без да прояснят разума или да оталожат страстите, се зарадва много. Ако я гледаше само от едната страна, щеше да се наслаждава на рядка красота, но после се взря в окото и всичко това веднага стана немислимо. Засрами се от желанията си и съжали момичето. Да, тя ще бъде добра прислужница, съгласи се той с жена си. Двамата я попитаха за името и... Тя искаше да се откъсне от недораслото злочестено момиче с хубавото лице, затова избра друго от имената, обичайни сред нейния народ, Сайтада. Селенката я предпочете заради страшната и външност от боязан мъжът и да не се прихласне по някоя попривлекателна. Знаеше, че дори такава рана не би отблъснала мъж, защото обземели го похота, той се превръща в животно и дребно уродство, няма да го възпре. Подутото око обаче сякаш надничаше в душата и излагаше на показ греховете. Срамът щеше да окротява мъжа и... Селенката си рече, че няма мъж, който да е бил пронизан от този поглед и да се отеши, че мръсните му помисли ще останат безнаказани. Тази жена разбираше от лечителство, погрижи се за разраненото лице на момичето, като го налагаше слапа от зарасличе и лайка. Нямаше свои деца, затова обсипваше прислужницата си с грижи, сресваше и сплиташе косата й, уши за нея хубава рокля и дори и позволи да спи в собствено легло в тяхната къща Сайтада беше най-щастлива, но даде обед да не се сближава с мъж. Спазваше го, докато не стана на 17. В деня, когато щеше да се отметне от обета, един от съседите намина да ги предупреди, че се е появил вълк, колкото и да беше необичайно. Загубил три овце предишната нощ. В тази местност, с разположени на гъсто малки стопанства, рядко се мяркаха вълци, защото струпването на толкова хора ги плашеше затова селените нямаха опит в справянето с такава заплаха. Сайтада, господарят и жена му прибраха добитъка в обора до кочината и зачакаха на стръхнали нощта, като разчитаха на кучетата и едно копие. Ако не си ловец, опитен в залагането на капани, има два начина да се бориш с вълка. Единият е да запалиш факлите и да пееш грамогласно с надеждата, че шумът ще го отпъди. Другият е да го дебнеш и да го убиеш с копието и от двата няма полза, но поне ще се утешаваш, че правиш нещо. Ако се съберете мнозина и подгоните вълка, той просто ще се изсули и ще си опита късмета на другия ден. Ако решиш да го чакаш, той ще чака по-дълго, докато не се умориш, та да те налегне дрямка. За да хванеш вълк, са нужни хитрост и капан. Населени налипсваха и двете. Стопанинът предпочиташе да си отспи и искаше тази разправия да свърши по-скоро за това нареди на жените да мълчат. Самият той обаче трудно пазеше тишина, толкова харесваше тежеста на копието в ръцете си. Мнози на мъже, на които никога не се е налагало да влизат в битка, обичат оръжието. Искат да го държат, да проверяват колко е уравновесено и да си представят как поразява врага, щом настъпи мигът за това. У всеки страхливец има и обиец, който се спотайва до първия сгоден случай, когато няма да е заплашен от възмездие. Такъв беше и този селянин. Седеше в топлата нощ и осъзнаваше постепенно колко важен го прави копието. Стана приказлив. Когато бях момче, хората говориха, че никой не мята копието по-добре от мен. Жена му изви очи към небето от досада, твърде често бе търпяла самохвалството му, когато той си пинеше. Нали още да чакаме вълка тихо? Само казвам, че ако се бях родил с по-добро потекло, щях да стана могъщ воин, като момче боравех добре с оръжията. Един ден самият граф ме видя и подхвърли, че съжалява, дето и половината му бойци не стреляли слък като мен. Много ме биваше. Изведнъж затвори уста. Между дърветата до стопанството сякаш пламнаха две огромни очи. Не вълк, ами някакво адско изчадие. Селянинат полека се премести за трубинята си. Тя не трепна, защото бе понасяла и по-голямо зло, отколкото един вълк можеше да й причини. Това не е обикновен вълк, промълви жената на стопанина. Вдигай тревога, подканя мъжът. Доведи помощ, доведи помощ. Ти, доведи помощ, сопна се тя. Ти си мъжът тук. Ако шавна, може да ме види и той. И аз ако шавна, може да ме види. И и тя. Аз трябва да обработвам земята. Иначе кой ще храни горката сайтада? Аз ще отида да повикам помощ, предложи момичето. Твърде късно е. Вълкът е сред вас, изрече глас наблизо. Тримата се обърнаха, но отначало не видяха никого. Изведнъж на звездната светлина един младеж на 20 на години се открои толкова ярко, че се изумиха, как не са го забелязали. Той беше поразително красив, строен и дългокрак. Струваше им се, че привлича лунните лъчи към себе си, а мускулите му играеха като вълнички по сребристо море. Още миг-два не забелязаха, че е почти гол. Покриваше го само огромна, кървава вълча кожа на гърба, а той бе провесил палаво едната задна лапа на звяра пред онези части на тялото си, които монахините отбягват толкова старателно. Рижавата му коса стърчеше. Кълна се в христовите рани. Възкликна селянинат. Така ме стресна, че щях да изкоча от кожата си. Е, аз пък изкочих от моята. Отвърна непознатият, отмести за миг лапата и пак се прикри с нея. Как смееш да се показваш така пред жена ми, Възмути се селянинът, който умееше да бъде благочестив, ако му е изгодно. Брей бързо забрави вълка зад себе си, каза му странникът. Къде? сепна се стопанинът. Ох, господи, онези очи. Искаше му се да избяга, но смрачно пламтящите очи в гората и страшния младеж до него нямаше къде да се дене. Мозъкът му изчерпи идеите си какво да прави с тялото и селянинът просто тупна на земята. Не се очи. Увери го непознатият. Обикновени факли, оставени от някой пътник с добро сърце. Стопани се вторачи. Вече беше очевидно. Просто факли и нищо друго. И аз тъй си помислих. Изломоти той. Огън. Промълви бледият младеж. С него държиш вълка на страна. Той отиде в гората и се върна с запалените факли. Сега бе вързал задните лапи на вълчата кожа пред слабините си. Покрих змията, която изкушила Ева. Държеше факлите и оглеждаше селяните. Стопанин, неговата хубавичка, свинка и... Коя ли е тази красавица? Тя май знае по-добре от тебе, че тък му с огън държиш вълка на страна. Странникът вдигна длан към брадичката на Сайтада и се взря в белега на лицето й. Думите му не я засегнаха, защото мъжкото пренебрежение не означаваше нищо за нея. Той полека обърна към себе си непокътнатата половина на лицето й. Такава хубост е ужасно нещо. Отсъди младежът, защото никакъв щит не може да отклони стрелите й. Присмиваш ми се, отвърна се и тада. Но аз се радвам. Значи няма да ми посягаш. О, ти си по-прекрасна за мен от всяка друга жена на света. Ти изтръгна вълната от ръцете на урисниците и изпреде цяло кълбо от нея. Хубаво говориш. Вметна селянинат. Голяма похвала от устата на такъв съдник. Поклони се странникът. Сега пък се присмиваш на мен. Възкликна селянинат, който подобно на повечето възрастни мъже, предпочиташе да чува само думите в разговора, които се отнасяха за него. Някога метнах копието през цяла ливада и то дори се заби точно както трябва в земята. Не се безпокой, стопанке. Обърна се непознатият към жена му. Ще се присмея и на тебе, щом приключа със съпруга ти, но как да приключа с такъв като него? Не, стопанке, нищо не те заплашва, присмехът към него няма край. А какво ще кажеш за вълка? Помъчи се да го разсее селянинат, чиято глава малко се размъти след появата на странника, Макар че не бе посмял да пие много тази вечер. Аз убих онзи нощен гост, онзи свободен горски бродник, онзи космат благородник, о, селенино, о, тъпкачо на говна, о, закрепостено нищожество. Но той разкъса дрехите ми. Ще ми заемеш ли някой от своите, за да покрия с тях великолепието, което свещениците биха нарекли наш срам? Щом си убил вълка, а в това се убеждавам с очите си, дължа ти поне едно на метало. В къщата имам. Едно, което ми е служило много зими. Предпочитам скъпото, което си сложил на раменете си. Изтъкано е от най прелестната ръка, държала хурка някога. Изтъкано е от мен. Обади се Сейтада. Знам, господарке. Каза и младежът с дълбок поклон. Тя не е господарка, а Рубиня натърти селянинът. Тя е по-свободна, отколкото ти някога ще бъдеш. Увери го непознатият. Я ми дай своето на метало, преди да съм съдрал кожата от гърба ти, за да се увия с нея. Думите на странника сякаш изтвърчаха в ума на стопанина. Струваше му се, че се пържи във всичките си самохвалства и недостатъци. Изпълни заповедта. А бледият мъж протегна ръка към Саитада. Привидя, и се, че около нея заиграха светли точици като мънички сребърни кълба, които заблещукаха подобно на руса по паежина. Той се загърна в изтъканото от нея на метало и запя. Наполовина хубава е тя като луната и покорител лунен тя ще ни роди. О слънцето попладне, потъмнява и в сънищата му вълкът ще се яви. Последните думи като че го развеселиха безмерно и той се разкикоти така, че Сайтада можеше само да стори същото като дете научило неприлична тайна. Кискането напираше в нея и тя помисли, че няма да спре никога. Но после спря и нощта притихна. Всичко се бе променило завинаги. На Сайтада и изглеждаше, че стои насред поляна, окъпана в сребристата светлина на блеснала луна. Виж красотата на дрехата, която си направила, каза и странникът. И той стоеше пред нея, но на металото не приличаше на изтъканото от нея, а беше от пера или може би сребърни пламъчета, или само от изкрици. То го обгръщаше и издигаше малко над земята. Стопани на ти жена му не се виждаха никъде. Никога не си била обичана, рече и странникът. Не съм, благородни господине, съгласи се тя. И до този миг не си допускала, че можеш да бъдеш обичана. Не съм. Аз мога да обичам само подобните на теб, съобщи и той. Кой би могъл да обича князете и героите с техните убийства и войни? Не познавам князе и герои, господине. Само почакай. Ще ти скоминясат зъбите от тях. Странникът и се усмихна. Ти, мила моя, си съвършена. Лицето ми не е, господине. Избрала си несъвършенството. Какво може да бъде по-съвършено от това? Прозряла си, че твоето несъвършенство е в съвършенството и си го поправила като си се белязала с несъвършенство. И така отново си станала съвършена. Логиката в това е несъвършено безупречна. Той стъпи на земята и на металото се превърна в постеля от бял пух, покрила поляната като дълбока зимна пряспа. Сайтада легна на нея. До тогава познаваше само усещането от сламеника. И сега, и беше толкова приятно, че се замая. Странникът заговори отново. Опитват се да надминат другите, да бъдат великолепни, за да ги възпяват скалдите. Всички се занимават с това. А не е ли най-доброто да плюеш на отреденото ти от боговете и да се опълчиш на съдбата си? Постъпих тъй, защото не исках да извличат от мен дори още миг удоволствие. Те вече няма да получават удоволствие. Желаеш ли да научиш участа им? Ако е лоша, отплатих им се, каза прекрасният сияещ бог. Сайтада вече беше уверена, че стоящият пред нея не е смъртен. Да беше видяла лицето на ковача, когато му проговорих от огъня и той излято пилнята върху слабините си. Сега пак си е извадил чепа от гащите, но причината е друга, повярва и ми. Благодарна ли си ми? Не е достатъчно. Възрази Сайтада. Той спъна ръка и тя видя заспалия ковач. Лицето му беше бледо и измъчено, но нещо и пречеше да го види добре. Имаше дим. Сламеният покрив гореше. Ковачът се събуди и опита да стане от леглото, но не можеше заради раните си. Сайтада го гледаше как се оплаши до полуда, когато пожарът се разгоря. Тя се усмихваше. «Ти си сила, госпожо!» Истинска сила увери е богът. Елфите те прославят в песни, а джуджетата под земята се отчаиват, защото знаят, че с цялото си майсторство няма да създадат нищо, което е достойно да се сравни с безпределната ти хубост. «Ще ми се да науча името ти, господине», промълви се и тада. Поглъщаше я странно чувство, каквото мъж не бе събуждал нея. Любов като бледата представа в ума и, настойчива и неизчерпаема, може би каквато нейната забравена майка бе изпитвала към своето момиченце. Името ми. Повтори странникът. Име ли? И моето великолепие, досущ като твоето, не може да се побере в едно единствено име. Първо трябва да ме опознаеш по-добре. Трябва да видиш срещу какво съм изправен. На поляната замириса на кръв и огън. Заехтяха тежки удари като в ковачница – но умножени хилядократно. Метал по метал, метал по дърво. Сайта да се досети инстинктивно, че чува шума на битка. В края на поляната стоеше висок сивокос и брадат мъж с широко пола шапка. Имаше превръзка на едното око, а два огромни вълка лежаха до краката му, зъбите им бяха остри като кинжали. Лицето на мъжа имаше плашещо изражение. Сайта да го бе виждала и преди. Такива ставаха лицата на мъжете, когато гледаха бой на петли или насъскваха две кучета да се разкъсат взаимно. Такива бяха приятелите на ковача, когато я притискаха на земята, насладата от насилието и жаждата да я изпитат отново и отново. Виж Один, повелителя на боговете, обзет от лъмтежите си, каза странникът. Виж колко е ненаситен да знае, да поглъща, да властва. Татко, откажи се, Старецът не продума, стоеше като замръзнал с злорадата си усмивка. Странникът отиде при него и го перна с пръст по носа, но онзи не помръдна. Готов е да излапа света, възкликна младият бог. Иска да го опознае целия, да схруска всяка загадка, докато цялото сътворение не му стане покорно. Луте е от мен да знаеш. Пил е на воля от извора на знанието. Но водата кипнала върху жаравата на ненаситността и му сварила мозъка. А той иска да знае. Още и още. Аз пък бих искала да забравя. Обади се Сайтада. Разбира се. Това е единственото разумно желание. Тък му незнанието придава хубост на света. Кой би искал да знае защо душата му пее, когато зърне огряна от слънцето руса по тревата в майско утро? но онзи извратеняк иска. Нима желаеш да няма любов, старче Один, нима би обоздал дори тайните купнежи на едно момиче за чудесен младеж с коса като пламъци, нима би ги проснал на масата, за да ги очертаеш с карти и руни. Е, госпожо, според мен е добре да сритаме здраво по задника, този лакомник за знание, това вечно гладно прасе за мъдрост. Какво ще кажеш? Да, господине. Съгласи се Сайтада, макар че всъщност не го разбра. Просто искаше да му угоди. Тогава да го направим ние двамата. Подкания странникът. Искаш ли да опознаеш моите несъвършенства? Знам предостатъчно за мъжките несъвършенства, но си мисля, че ти не си човек. Ха, как ли можа да ти хрумне? Промърмори той. А ярката луна позеленя и над поляната заподскачаха изумрудени светлинки. Старецът изчезна, после единият вълк, накрая и вторият, първо тялото му, след това главата. Остана езикът, който се прибра между зъбите и поляната опустя в миг. «Искам те», промълви се и Тада. «Това ни подсказва истината, нали?» «Не би могла да обичаш мъж, но обичаш мен». «Обичам те», съгласи се тя. Бледият бог я прегърна и целуна тя почувства как се разтваря в лунната светлина, в звездите на небето. Още по-странно беше как странникът попи всички нейни страхове и мечти, за да ги върне по-сладки от мед с устните си. Тя го притисна към себе си и заедно с телата сякаш се сляха и душите им. Изпълваше я парещ смях, мятащ се между злобата и необозданата наслада. Но в него имаше и обич. Усещаше се свързана с всяка земна твар, усещаше червите в пръста под себе си, гъмжащите от живот гори, а пустотата между звездите над нея беше прелесна. Светът беше скъпоценен, а боговете, присъстващи като тежест в тила и боговете с тяхната кръвожадност и битки, изглеждаха нелепи, страшни и презрени. Тя галеше кожата му, мокра от кръвта на одрания вълк. Червеното по бялата му кожа беше възхитително ръката и се обагри от вълча кръв. Сайта да облиза пръстите си и вкусът я прониза като мънички мехурчета, покъщи се от устата чак до коленете. Сега вълчата глава покриваше лицето на Бога. Той я гледаше със студени очи между клепачите на вълка. Езикът, показал се между зъбите на мъртвия звяр, беше дълъг и похотлив. «Какво е името ти?» – попита тя. «Имената са като дрехи, госпожо», Имам много. И кое носиш тази нощ? Богът се усмихна, думите и явно му харесаха. Докосна устните извълчата му цуна и каза: Името ми е горест. Искаш ли да научиш още? Да. Отвърна момичето, докато вдишваше неговото ухание на нещо красиво, необикновено и обгорено. Искам да науча още. Той близна устните и сезика си и прошепна. И твоето име е същото сутринта странникът си бе отишъл заедно с разкошната вълча кожа. Едно особено камъче висеше на кожа на връвчица, обгърнала шията на сайтада. Нощният гост и бе казал, че това е талисман, знак на неговата привързаност и закрила. Май нямаше голяма полза от талисмана. Всички животни бяха убити. И кучетата бяха мъртви. Обвиниха се и тада, че е легнала със странника, докато вълкът прегризвал гърлата на прасетата. Жената на стопанина искаше да й прости, пак да й реше косата и да я нарича своя дъщеря. Но селянинът, добил смелост на дневна светлина, без вълци наоколо, искаше да си отмъсти. Продадоха я само с дрехите на гърба и камъчето на шията. Свещениците я купиха и казаха, че трябва да превърне страданието си в добродетел. Когато научиха, че е бременна, възнамеряваха да й наложат покаяние, но не се престрашиха. Възпряги може би, талисманът, а може би окото, стигащо до всички техни грехове. После дойде Аутун. Все пак какво пропади мислите на Аутун за убийство в онзи миг на кораба? Камъчето на шията и не беше нищо повече от парче чакъл с надраскана на него вълча глава. Дали не бе разпознал в рисунката знака на своя род, дали не се пробуди в корененият страх, че тази чужденка може да му е сродница, или пък просто я съжали. Той се озърна на север към заснежените върхове, където щеше да се срещне с Гулвейк, планинската кралица на вещиците, онова лишено от разсъдък дете. Застана за пръв път пред нея миналото лято, а тогава тя не беше на повече от 10 години. Алтун знаеше какви истории разказват за нея. Когато старата кралица на вещиците умирала, тя се явила на бащата на Гулвейк войн на крал Халвдън Справедливия. Заповядала му да отведе бременната си съпруга при тролската стена, за да роди там. Той си знаел, че не може да откаже. Дал на вещиците, новороденото момиче и бил благодарен за добрата сполука, която тази жертва щяла да донесе на рода му. Гулвик изживяла тези години в мрака, попивала магията, както децата на рибарите вдишват солта с морския вятър. Алтун пак се вгледа в майката, прегърнала своите близнаци. Реши да я даде на вещиците. Избраното момче щеше да издържи и без кърмачка пътуването от тролската стена до ръцете на жена му. Това момиче не знаеше езика на Алтун, никога нямаше да научи как е била решена съдбата на нейните деца не би могла да му навреди, докато прислужва на вещиците. Нямаше начин да избяга, никой не успяваше да влезе или да излезе от тяхната планина без водач. Така Алтун, безмилостния, опожарил пет града, пощади една обезобразена рубиня, а не пожали своите сродници и с това предопредели участа си. Когато стъпиха на брега, в лятната долина беше приятно, но Аутун не можеше да се радва на гледките. През целия си живот оставаше обсебен от необходимостта, вършеше нужното и повече не мислеше за миналото. Постъпваше безмилостно, но само за да постигне целите си. Колкото по-жалка гибел сполети враговете, толкова по-тежка Дан би изтръгнал от други, без да насочи копия към тях. Но родливото око на жената сякаш го следеше на всяка крачка и той не успяваше да се отърве от спомена за лицето на Варин малко преди смъртта, когато говореше за жена си. Реши да предаде думите му на вдовицата веднага, след като остави детето в ръцете на своята съпруга. От морския бряг до тролската стена имаше речно русло, и Алтун би предпочел да стигне до там с лодка. Вещиците обаче бяха съборили достатъчно отломки в реката, за да я направят безполезна. Тръгнаха пеша. Алтун накара жената да върви пред него, за да я наблюдава. Косата й се ветрееше свободно. За братката, наложена и от монасите, бе захвърлена в морето. С опърпаното износено расо и твърде дългото на метало, принадлежало на Хела, тя приличаше на просекиня и кралят не изглеждаше по-добре от нея, с вкоравена от султана метка и оръфаните си кожени дрехи на моряк. Той закрепи лунния меч на гърба си, за да не се набива на очи. Знаеше, че из тези хълмове гъмжи от тролове и бандити. Не искаше да се вижда отдалече колко е богат. Не срещнаха свръхестествени противници, но на втория ден зърнаха в далечината трима конници, които яздаха на среща. Момичето веднага потърси скривалище. Много похвално благоразумие според Алтун за една жена. Кралят не помръдна от мястото си. Мъжете слязоха от седлата и тръгнаха към него, което показваше ясно, че са готови за насилие. За да се разправиш с боец като Алтун Вълка, най-добре е да го дебнеш и да го заколиш докато спи. Подхвърляне на хъпливи думи, и изпречване срещу него с присмехулното, я да видим кой пък тоя е лош избор. Алтун се бе подал на неприсъщо за него униние и щеше да ги остави на мира, но един от тях го сграбчи за рамото. Кралят впи пръсти в китката му, за да не се откопчи онзи, отстъпи назад с левия крак, за да изопне ръката му, с плавно движение извади лунния меч и отсече китката. Преди бандитът да осъзнае какво се е случило – Алтун замахна силно към крака му. Мъжът се свлече в нозете на краля, от раните му шортеше кръв. Другите двама зяпаха невярващо. Лунния меч. Сега знаеха на кого са се натъкнали. Толкова бяха слушали за Алтун вълка, че все едно го познаваха отдавна. Нямаше съмнение, че в схватка с него можеха да намерят само смъртта си. Побягнаха, но и на 35 години Алтун беше твърде бърз, за да му се изплъзнат. Погледът на краля не бе пропуснал скъпите им ризници. Мудни заради тежеста на метала, те умряха преди да са изминали и 20 на крачки. Той избърса меча в дрехите им и се върна при Сейтада и ранения бандит. Извади бързо връв от кожа на тюлен и стегна усъкатената ръка на мъжа, за да спре кървенето. Бандитът беше в несвяст и така беше по-добре според Алтун. Съйта да се загледа в двата трупа и изви глава към краля. Преди да се усети, той започна да обяснява, макар че тя нямаше как да разбере думите му. Ако ги бях оставил да избягат, щяха да се върнат, когато сме заспали, може би щяха да доведат още неколцина като тях. Те са лешояди. Не са купили конете си. Виждаш ли ризниците им? Свалили са ги от труповете на смели глупаци, дошли да откраднат съкровищата на вещиците. А тези съкровища съществуват само за да примамват глупаците към смъртта им. Вещиците използват нещастниците в магиите си и накрая ги хвърлят от скалата. Скалата! И сега я виждаха, огромна, макар че до там им оставаха три дни път. Тролската стена, висока колкото хиляда мъже, застанали един върху друг. Чудовищна надвиснала канара, сякаш пренесена от нечия сън, непреодолимо препятствие, символ отвъд и над простото присъствие на тази плашеща грамада. Алтун се взираше в нея. И си казваше, че човек не може да си представи как ще я изкачи, макар че той вече го бе правил. Вещиците не желаяха да разкриват други пътища към своите пещери. От другата страна, планината беше още по-непристъпна. Покрита с вечен лед и коварно податливи каманаци, а и пазена от покорни на вещиците племена. Налагаше се да се катерят почти до върха, а после да влязат в пещерите. Алтун, обаче, знаеше, че не планината е най-трудното препятствие пред срещата му с кралицата, а самите вещици, тролската стена. Между часа на кучето и часа на вълка, между будуването и съня. Между светлината и тамата е сенчестият вход. Върви напред, пътнико, не се застоявай на този мрачен прак. Алтун прочете руните, които някой бе издълбал на голям камък. Стоеше под шеметната надвиснала тролска стена, толкова висока, че върхът се губеше в облаците. Наоколо се въргаляха човешки кости и гнещи парцали, но само надписът го накара да потръпне. Обичайните опасности, като бандити и падащи отломки, му стигаха. Не искаше да мисли още какви страхотии са се притаили в мрака. Дори и най-жилавият войник би се катерил две седмици по тролската стена, и то ако открие веднага някоя от лъкатушните пътеки, обикалящи скалата. Нямаше обаче такива късметлии. Невъзможно беше да се добереш до пещерите при първи опит свличания заличаваха стари пътеки и проправяха нови преди да си мигнал. Някой би могъл да се изкачи почти догоре, само за да се натъкне на непроходимо място и да се върне по неволя, за да търси друга пътека. Пък и пътеките намаляваха, сякаш планината не ги понасеше и се мъчеше да ги оттърси от себе си. Дали някой ден нямаше да изчезнат всичките? Дали вещиците щяха да останат приклещени да измрът в пещерите си? Или имаше други скрити входове, през които минаваха сестрите и техните слуги. Но не изкачването беше най-трудното, а сънят, както предупреждаваха тези руни. В този незабележим преход между събуждането и унеса се наместваха вещиците. Хора идваха да откраднат съкровищата им и умираха. Други идваха да потърсят съвет от тях и също умираха малцина, които разчитаха на амулети и носеха подобаващи дарове, се завръщаха живи и никой от тях не беше толкова безумен, че да пожелая втора такава среща. Никой, освен Алтун и предшествениците му, за тях казваха, че имали божествено право да беседват често с вещиците. Но и вълка се плашеше от тях. Идваше за втори път и се надяваше, че никога няма да му се наложи да дойде още веднъж знаеше, че трябва да чакат водач, колкото и да е опасно. Алтун не виждаше никакъв смисъл да изтощи и себе си, и жената с напразно катерене без помощник. В подножието можеха да ги нападнат бандити, но и така беше по-добре, отколкото децата да паднат. Той накладе огън, отоли жаждата си, даде хляб и осолена риба на сайтада и се увери, че животът още мъждука в пленника. После легна и се престори на заспал, за да види как ще се държи жената. Тя накърми децата си и също се настани за сън. Както се бе досети Лаутун, не беше малумна. Не би и хрумнало да убие единствения си защитник в непозната и враждебна пустош, нито да избяга от него. Бандитът беше твърде зле, за да направи нещо. Кралят би му щупил и здравата ръка от предпазливост, но се опасяваше, че така ще го довърши. Само го върза с кожено въже за едно дърво. Накрая се отпусна в очакване на Съня и на вещицата. Ако е кралицата им, чудесно. Ако е някой от по-чудатите сестри, знае ли се. Като война от он се насили да мисли как би поступил самият той, ако се случи най-лошото, а не какво може да го сполети. Ще се опита да й пробута бандита, след това жената, накрая и себе си. Ако му провърви, кралицата на вещиците ще се появи на време, за да спаси децата. Но сънят не го спохождаше. Нощта беше ясна и мека, с наметалото му беше приятно топло, но все го дразнеше някаква дреболия студеният нос, ръбестото камъче под кръста, миризмата на мъх по камъка. По едно време се усети, че не е буден, но и не е заспал. Някои от сетивата му се изостриха, Усещаше хладния въздух, като вкус на желязо, надушваше различните ухания на цветята и тревите, както и мръсотията в застояла локва. Струваше му се, че чува малко по-приглушено, а зрението се е нагласило да вижда нови цветове в ярките лунни лъчи. Метално тъмно синьо, изкрящо тъмно зелено и златни жилки в скалния отвее. Знаеше, че е в пределите на вещиците, в мястото между будуването и съня – Отиде при дървото и отряза въжето, с което бе вързал пленника, за да е готов. В мрака му се причу плач на бебе. Алтун искаше да подготви и жената за идването на вещицата, но не говореха един и същ език. Налагаше се просто да изтърпи. Чуй глас в дъжда, но откъде се взе този дъжд? Усещаше го носните си като още желязо, миришеше подобно на ръка, държала меч или като кръв. Майко в кочината. Майко в кочината. Детски глас, висок и писклив, но думите се различаваха добре. Нямаше желание да погледне, но беше неизбежно. Ако бе дошла кралицата на вещиците, трябваше и тя да го види. Алтун придърпа едва живия бандит към себе си, готов да го хвърли срещу вещицата. Малко по-нататък до скалата различи млада жена, Привила рамене да опази лицето си от дъжда. Държеше нещо. Пеленаче. Алтун се озърна към Саитада. Тя бе прегърнала двете си момчета. Жената се затътри няколко крачки в страни от скалата и сложи бебето на земята. Разпови пелените и остави детето голо в бурята. После избяга на някъде в тамата. Алтун не помръдна. Вещиците си служеха с всевъзможни хитрини, нямаше да го заблудят толкова лесно. Гледаше как детето умира. След малкото престана да и сякаш избледнява въздуха. Значи все пак беше магия. Алтун не отделяше дланта си от дръжката на меча. След това дъждът спря и наглед го смени прекрасна лятна вечер. Появи се същата жена, която изостави детето, но този път носеше празнични дрехи на селенка, все едно се бе запътила на танци. Мъж, също в най-хубавата си премяна, мина покрай нея, целуна и ръката, и май заръча да не закъснява. Алтун разпозна историята. Приказка за неумъжено момиче, което избрало да погуби детето си, за да не се мъчи с отглеждането му. Как ли завършваше тази приказка? Не можа да си спомни. Жената се усмихна и седна на столче. Появило се незабелязано. Вчесваше косата си. Щом привърши, тя стана. Кралят си спомни как продължаваше историята. Отишла да нагледа свинете, преди да тръгне за танците. Тя се наведе над хранилка и взе от нея нещо студено и синьо. Алтун знаеше, че бебето е мъртво. Тя вдигна безжизненото дете пред себе си и се вторачи в него, а то се размърда, все едно опитваше да танцува. Тогава започна песничката, която сякаш звучеше в главата на краля. Майко в кочината, майко в кочината, натъкми се, нагласи се, тамажете да умаеш, на конти се спелените и танцувай колкото желаеш. Докато стихчето прорязваше ума му, той виждаше само лицето на Варин, подутото бяло лице на отдавник. Какво направи? Какво направи? Пак заваля са силни отвесни строи във вечерното безветрие. Изведнъж настана непрогледна нощ и младата жена, спребледняло от безумието лице, притиснала мъртвото дете към себе си, се озова до Аутун. Дори кралят не можа да сдържи крясъка си, но не забрави да тласне ранения бандит към вещицата. Стори му се, че нощта погълна тялото на изнемощелия мъж. Алтун се увери, че срещу него не е кралицата на вещиците. Тя би го познала. Или беше бдяща край тролската стена сестра, която го бъркаше с поредния грабител, или беше загазил още по-зле някоя от наистина страшните вещици, в чиято глава магията кипеше. Същински полудемон, от който се процеждат видения и лудост към околните. Такава можеше да погуби някого, без дори да забележи присъствието му. Гулвейк Гулвейк. Изрева Алтун с все сила. Помогни ни, господарке. Сега държеше лунния меч и се оглеждаше какво ли още ще го връхлети. В един миг беше тъмно, в следващия имаше само сумрак на натежал от влага здрач. Той искаше да намери Сайтада, да я хвърли на вещицата, но тя не беше наблизо. Аутун вълка. Изрече детски глас в главата му. Най-могъщият войн в Мидгард. Никой ли не може да те победи с оръжие? Гулвейк, Гулвейк! Истаня гласът му във вой, за да го чуе кралицата на вещиците. Съзнаваше, че не бива да отговаря, за да не приеме заблудата и да не бъде погълнат от нея. Аз знам кой може да те повали. Аз знам кой може да те пробуде. Щом този мой познат ти победиш, тогас, кралю, ще бъдеш ти свободен. На този свят нямаше смъртен, който да го е предизвикал и да е оцелял. И Алтун стори онова, което се бе. Зарекал да не прави, отговори на гласа. Прати ми своя боец. Завесата на дъжда потрепна, очерта се мъжки силует. Отначало Алтун се заблуди, че вещицата го е подценила. Противникът му беше на почти 40 години, с дълга бяла коса и брада на Масури. Изглеждаше изнорен от грижите и преживяното, но нещо в ръката му просветваше като студен пламък. Меч, тънък, извит и зловещ на вид. Алтун го позна в мига, когато позна и противника си. Оръжието беше лунния меч. Изправеше се срещу себе си. Още що му съзна това, случи се нещо твърде странно. Виждаше се как опира гръб в скалата. Виждаше се как върви към скалата. Той беше и двамата бойци едновременно, гледаше през очите и на двамата мъже. Не знаеше кой е всъщност. По-склонен към размисъл човек би се почудил какво да стори, но Алтун и в двете си въплъщения ценеше повече на временното действие. Кралете се доближиха и схватката започна. Безнадежно единоборство, защото всеки отгатваше ударите и се навеждаше или отстъпваше. Мечовете цепеха само въздух. Ако всичко беше еднакво за двамата, биха могли да се сражават безкрайно. Но никой не прави съвсем същото, когато е обърнат към наклона нагоре и когато стои с лице към наклона надолу. Алтун се досещаше по инстинкт, че противникът ще опита три лъжливи удара и ще замахне към краката му но нямаше как да знае дали единият му крак е стъпил по-нависоко от другия заради неравната земя и как е разпределил тежестта си. Повече на едното стъпало или по-равно на двете. Не можеше да отгадне кога капки дъжд ще го заслепят за миг или пък няма да попаднат в очите на онзи от среща. А и когато си обърнат към скала и виждаш само чернилка, не е същото като да гледаш човек на фона на дървета. Не сме едни и същи, когато сме с лице на север и с лице на юг. Хората са непостоянни и променливи същества. И тъй кралят успя да плъзне острието по хълбука на противника. Зарадва се, че е нанесъл първата рана, но и се сепна, че е ранен. Усети нещо в собствения си хълбук. Появи се съвсем същата рана, каквато бе причинил. Не можеше да спре, нито да се откаже. Изобщо не беше способен да допусне такова хрумване. Пак удари и двамата крале вече имаха рани на предмишниците си. После и на ушите, след малко и на китките. Не се знаеше кой се че и кой кърви, но Алтун продължаваше сражението. Нямаше друг избор за мъж, комуто бе внушено от малък, че в меча се крият отговорите на всички въпроси. Саитада обаче виждаше ясно, че ако схватката се проточи, ще загуби единствения защитник на своите деца притиснала момчетата към гърдите си, тя изтича в дъжда и се навря между двамата войни. Не, изкрещя им. Стига, но думите и неразбираеми за кралете се загубиха в шума и изведнъж и се стори, че великанска ръка я вдига над земята. Тя изфуча нагоре през подгизналия въздух, издигна се над скалата и още по-нависоко. Чудноват детски глас и рече Умри! И тя вече падаше, все така прегърнала децата си. Миг по-късно стана светло и тихо, а същият глас каза «Прости ми, господари Локи. Сестро, всички правим грешки. Забрави своята, забрави и мен!» Отвърна се и тада, но не със своя глас. През устата и говореше странникът, бащата на момчетата. Видя се стъпила на земята в подножието на канарата. А окървавеният и задъха на Отун беше до нея. Изгряващото слънце сгряваше лицето. Изпратиха едно момче да ни води, каза кралят. Погрижи се за децата преди да тръгнем. Тя се очуди, че го разбира, макар че той и говореше на своя език. Блед хлапак на около 8 години, без прял пред тях, отрупан с муски гривни, амулети и талисмани. Вървете след мен. Нареди момчето започна мъчителното катерене на тролската стена, за да стигнат до владенията на вещиците. Да загубиш синове. Тътренето по канарата беше прекалено опасно и Алтун все по-ясно разбираше, че няма да се доберат до върха. Жената се бе съгласила най-сетне да му даде децата и сега те хленчеха и шаваха на гърба му, а майката вбесяващо често проверяваше добре ли са вързани. Той още потръпваше при всеки поглед към нея, но за сега не можеше да я зареже. Още по-студени тръпки го полазваха, щом помислеше какво го чака при срещата с кралицата на вещиците. Дете, знаеш ли на къде вървиш? Обърна се кралят към момчето. То продължи да се катери безмълвно. В подножието вятърът бе стихнал. Но тук пъплиха нагоре, повиещи се пътеки, спускаха се по други, престрашаваха се заплашещи скокове над процепи и през цялото време вятърът едва не ги прилепеше към камъка пътеката, която изобщо не се виждаше отдолу, тук там ставаше толкова тясна, че Ялтун, гледал безметежно смъртта в очите, усещаше как стомахът му се свива, когато поверяваше живота си на штръкнал корен или на плитка ямичка в скалата. Стараеше се да не поглежда надолу. Спяха вързани за скалата с въжета и клинове, които момчето носеше, снаредени наоколо талисмани. Детето май не мигваше, а прекарваше нощта в чудати накъсани песнопения на непозната за краля реч. Стигнаха до непроходимо място, скалата надвисваше. Как бе отишъл при вещиците предишния път, Алтун не можеше да си спомни. В паметта му бяха останали само пророчеството, присъствието на кралицата и мракът. В обгърналите ги облаци виждаха само на две-три крачки, а пътеката свърши. Навярно малкият водач бе пропуснал входа на пещерите. Остата на Отун пресъхна от страх. Усещаше, че губи сили, а момичето беше още по-слабо. Не биха оцелели при спускането, дори момчето да склонеше да ги поведе надолу. Водачът се върна назад, промъкна се по края отун Аутун, подмина се и тада и почти се изгуби в мъглата. Махаше им да отидат при него. В скалата имаше пролука или по-скоро цепнатина. В нея трудно се побираше изправен мъж. Алтун нямаше как да се провре с децата на гърба си, пък и без тях трябваше да се напъха с хълбука напред. Надникна в тамата и надуши земните недра. Не различаваше нищо пред себе си, а беше принуден да продължи. Отвърза бебетата, върна ги на майка им и се вмъкна след момчето. В немощната светлина от отвора виждаше само протегнатата си ръка и нищо повече. Майката му подаде едно по едно разплаканите деца. Сега тя зависеше напълно от Аутун и нямаше какво друго да стори. Водачът стоеше до тях и размотаваше дълго въже, което бе носил на кръста си. Подаде единия край на краля, посочи му с жест да върже и себе си, и Саитада. Тя се подчини и започнаха спускането в мрака. Мислите се мяркаха и чезнеха в чернилката, докато Алтун се бореше да остане на краката си и да опази децата. Чудеше се какъв е този вход в стената. Сигурновещиците пускаха през него само малцината си посетители. Не беше удобен за ползване всеки ден. Как си набавяха храна? Как излизаха нощем, за да приседнат на одера на някой вцепенен селяк и да пазарят магия срещу деца. Непременно имаха други проходи, или пък можеха да летят. Малвата им приписваше и това. В тамата чуваше отчетливо как диша самият той, как дишат бебетата и жената. Чуваше всяка своя крачка, тежка и неуверена. По някое време, наблизо зашумя вода, усети как момчето хвана ръката му, и я потопи в поток. Алтун отоли жаждата си и помогна на Сайтада да пие. Седнаха да отдъхнат, той даде бебетата на майката, за да ги накърми. Струваха му се толкова малки и крехки. Как момичето понасяше такива изпитания толкова скоро след раждането? Възхищаваше и се. Спускането с продължи. Дланите му се плъзгаха по грапава скала, краката му се препъваха, Момчето го побутна назад, преди да пропълзят в теснотията над паднали камъни. Алтун се чувстваше твърде уязвим и това му беше омразно. Зврак, като мрака не влизаш в битка. Момчето можеше да го изостави и да го обрече на гибел. Слизаха в дълбините от студ към задух. Почиваха пак после и трети път. Дали се изниза ден, откакто влязоха? Така му се струваше. Все по-надолу по невидими проходи, в притискащи процепи, където си отраскваше лицето и ръцете. Може би отляво или отдясно имаше място да се изправи, но нямаше как да разбере дали е така. Хленченето на бебетата оттекваше в огромни кухини или глъхнеше в теснотия. Колко време мина? Два дена? Може би. Дишаха по-трудно, самият въздух сякаш беше немощен и безжизнен. Изведнъж усети как въжето пада на камъка пред него, а стъпките на водача се отдалечават. Алтун придърпа другия край към себе си и прегърна се и тада с непозната позната досега нежност. Чуваше как трепери собственият му глас. Ще се справим. Не пускай въжето. Опипа с пръсти дали още е вързано на китката й. Хайде, поспи. Не очакваше да го разбере, но тя схвана не само думите но и неговата загриженост. та да седна. Какво друго да прави? Влагата лепнеше по кожата на Алтун, първо се припути, после затрепери. Опипа камъка около себе си. Не забравяше, че може да е на ръба на бездънна пропаст. Подаде децата на момичето. Тегнещата опасност ги. Правеше още по-скъпоценни за него. Тя нахрани бебетата, а Алтун развърза слепешком възлите на пояса, придържащ ножницата. Щом майката му върна близнаците, той върза крачетата им за колана си. А меча пъхна под бутушите, които си подложи вместо възглавница. За пръв път в живота му заплаха го накара да цени нещо над оръжието. Май се унасяше, но какво означава да си буден или да спиш в такъв мрак? тялото си има ритмите на глада и изхвърлянето на отпадъците, но когато гладът е постоянен, а водата оскъдна, не можеш да бележиш с тях времето. Млякото на младата жена спря, бебетата вече плачеха неспирно. Накрая и те млъкнаха. Кой? Гласът наблизо прозвуча, като и свирен на флейта. Господарке. Кой? Отново приличаше на вик на бухал, лъхна го горещ и смраден дъх, Алтун си въобрази огромна птица в тамата, готова да го сграбчи с ногтите си. Аз съм Алтун, кралят на ордата. Нося в дар злато и роби за чертога на кралицата на вещиците. Кой? Алтун усети как нещо го прекрачва. Човек и то лек и дребен. Кралят не си позволи да посегне към меча. Каквото и да бе дошло, трябваше да се оставят на милостта му. Кой? Алтун вдиша през зъби. Питаше се дали валкириите ще го намерят тук, за да го отведат към вечните пиршества във Валхала. Или завинаги ще остане във влажната ма. Пипна хълбука си. Вървите на колана му висяха хлабаво, а децата ги нямаше. Трепкащо пламъче го заслепи болезнено и той закри очите си с длан. На цейтада и бебетата зърна приведена маничка старица в бяла роба. Зад нея пък се мярна в златен проблясък, досущ като друг пламък, самата кралица на вещиците. Онова навъсено дете, бледо и красиво, овенчано с немислимата плетеница от златни жици, рубини, изумруди, диаманти и сапфири, истинско смалено съкровище на дракон. В разкошна огърлица на шията и плъмтяха скъпоценни камъни, чиято светлина Алтун познаваше. Такава светлина бе виждал в пете ограбени от него града, в подпаленото село, откъдето взе близнаците, светлината на разрухата. Миг по-късно всичко се скри в тамата. Сложиха бебе в ръцете му, дадоха му и някакъв предмет. Малка кожена бутилка, пълна до половината с течност, ако съдеше по тежеста й. Никой не продума, но той разбра какво получи. Лег за жена му, за да довърши заблудата. Майката ще дойде ли с мен? попита кралят. Кой пак слабоумното подвикване на старицата. Алтун сигурно сънуваше, защото навсякъде около него блясваха светлинки и преди да изчезнат, открояваха лицата на непознати сестри. Край тях въщеше злато, оръжия и брони, бокали и блюда, изящни гривни и съндъци с монети. Кралят се възползва от светлината, за да намери меча си. Ръката му стисна дръжката и той насила отпусна пръсти. Ако трябваше да се сражава, не биваше да се вкопчва толкова силно, защото щеше да стане тронов. Майката попита отново. Кой? Това мъчение го потискаше почти нетърпимо. Копнееше за истинската светлина, за ветреца и вкуса на дъжда. Пак притъмня и той не можеше да каже колко дълго се проточи мракът. Събуди се до брега на река. Лунния меч го нямаше, но детето беше с него. Измъчваше го ужасна жажда и той потопи главата си във водата, за да лочи като куче. Обърна се към бебето. То беше мръсно, но иначе изглеждаше добре. Поне плачеше и Алтун, сметна това за признак, че е здраво. Вгледа се в тролската стена, далечна, но все тъй величава. Докато миеше детето, кралят муваше за мъката около това маниче, за смъртта и измамата, чрез които бяха стигнали до тук. Дори мисли за смърта на бандитите се въртяха в ума му. Сродниците останали на онзи речен бряг. Варин, повлечен в дълбините от ризницата и погълнат от морето. Горкото момиче с обезобразеното лице. Какво ли сполетя? В най-добрия случай загуби едното си момченце. В най-лошия. Още беше жива в тамата, докато не я довърши жаждата във всеки друг ден от живота си Аутун щеше да сметне всичко това за обратна съдбата, за неприятни клонаци, които трябва да отмести, за да стигне до пътеката. Но макар, че не знаеше името на Сейтада, Алтун безмилостния мислеше за нея и плачеше. Накрая ови детето в наметалото си и пое към къщата, до която имаше пет дни път с равномерна крачка. Там жена му лежеше уж бременна. Взираше се в бебето, то се нуждаеше от кърмачка и нямаше да оцелее толкова дълго. Налагаше се да измине разстоянието доста по-бързо. Това не го притесняваше. След застоялия въздух в пещерата бе готов да бърза до премала. В калта до водата забеляза отпечатъци от копита, може би на два коня. Сега имаше само ножа си, но ако убиеше ездач, можеше да стигне до къщата за два дена или дори по-скоро ако конете наистина се окажеха два. Щеше да има още смърт, преди да се добере до своите земи. Вълчи капан. Ако Алтун имаше склонност към размисъл, може би щеше да се запита защо вещиците проявиха такава щедрост и му дадоха сина, от когото толкова се нуждаеше. Ако някой друг владетел и съперник проявеше подобна щедрост, Алтун би се усъмнил. Само, че вещиците обитаваха съвсем друг свят – на свръхестественото, което не може да бъде отгаднато. Той имаше прилики с предопределението със съдбата, затова Алтун не си задаваше въпроси за техния дар, както нямаше да се чуди на кит, изхвърлен от вълните на подвластните му брегове или на попътен вятър за корабите му при набег. Ако научеше, че вещиците са били подтикнати от нещо толкова обикновено като страха, щеше да се изненада. Макар, че жените от тролската стена бяха чудовища в очите и на смъртни, и на крале, от които вземаха своята дан, всъщност не се отличаваха особено от наплашените селяни, роби и ярлове, оставящи приношенията си от храна, напитки и деца до планината. Например, рибарят, който загуби своето момче, също смяташе вещиците за чудовища. Не знаеше дали е бодърствал, или е сънувал насред нощта, когато въздухът в къщата му започнал да го притиска като студен компрес, а онова, което зървал съгълчето на окото, тутък си изчезвало, щом той обърнал глава на там. Сутринта синът му се събудил и казал, че вещиците го призовали, затова рибарят го завел при планината. Разбирал, че това е единствено възможното решение. Последствията от отказ биха се стоварили върху всички наоколо, не само върху семейството му. Мъжът гледал разтреперан как синът му се отдалечава и мъглата го поглъща. Изобщо не му хрумвало, че вещиците изпитват някакви чувства, камо ли так му страх? Жените обаче се страхуваха. Що е пророчество? Може да е какво ли не, и превъплъщенията му са много. Ако някой предвиди, че котката ще бутне чаша и протегне ръка да я хване на време, не го наричаме Пророк. Не твърдим, че когато погледне облаците и предусети дъжда, той е ясновидец. Дори в разгара на лятото сме уверени, че ще настъпи зима, но не си приписваме магически дарби. Тези предсказания са вписани във всекидневния ни досег с бъдещето, не са скрита за разума загадка, а нещо пряко свързано с настоящето. Почукарите и в пещерите на тролската стена, за този вход, който няма да видиш, ако не са те повикали, пророческата сила на кралицата имаше някакво сходство с достъпните за всички ни предсказания. Границата между настоящето и бъдещето не е толкова непроницаема, колкото си въобразяваме. Кралицата на вещиците се бе потила, мръзнала, гладувала и подавала на видения, докато за нея границата изтъня съвсем. Пророчествата не бяха дела или слова, което тя извършваше или изричаше те си оставаха неделими от съзнанието и от нейната представа за света. Приличаха на език, който знае. Цяла година, преди тя да прати Аутун на съдбовния набег, този език бе съскал тихо за заплаха. Не изникна в ума и недвусмислено през някои от дните, а започна като подозрение или слух, шепот в боченето на подземните потоци или студен пови, проникнал прекалено дълбоко в земните недра, който я караше да настръхва дори във вълчата зала, където дъхът на окован Бог нагряваше скалата така, че не биваше да я докосва. Докато седеше в мрака, предчувствието напираше, засилваше се и от другите сестри. Както рушаха границата между днес и утре, така размиваха и пределите между аз, ти, запетая. Тя, преживяванията им приличаха на вещи, които можеха да дават, да заемат или да ползват заедно опитаха лесни магии, за да прояснят предвестието. Сестрите запалиха свещ от китова мас и си пожелаха видение. Биха могли да поискат от каквото и да било да ги опъти, но избраха свеща, защото някога е била част от жива твар и връзките и със света отвън бяха по-силни, отколкото на камъните в пещерите. Свеща първо им разкри миналото си, както би го сторила с всеки, миризмата изпълни кухината. Сестрите обаче долавяха още нещо. Вдишаха потреса и страданието, проникнали в маста, когато китът е бил изхвърлен на брега, намерен от ловците и убит. Свеща си гореше и те вече виждаха, че за пророчеството най-важна ще бъде яркостта на светлината. После една от сестрите почувства, че е редно да протегне ръка и да угаси пламъчето. Светлината изчезна – но мисълта за нея витаеше в умовете на сестрите. Под жълтеникавото пламъче откриваха по-тъмен цвят, като на небето преди буря. Проследиха връзката и от върха на планината бе донесена купа с дъждовна вода. Забелязаха, че е някак по-тежка от обикновената вода. По-скоро носеше в себе си усет желание. Сестрите си рекоха, че тази вода все още иска да пада, отново да бъде дъжд. От нея се разнасяше прекалено рязък дъх, надушваха още по-силно връзката с наближаваща буря. Една вещица се качи на върха на тролската стена да наблюдава птиците. Те се бяха преместили от северната към южната страна на грамадата. Сестрата долови, че в долината и други животни са потърсили подслон. Чайките бяха навлезли над сушата, а боболечките се заравяха навътре в пръста. Защо ли се случваше това? Защото вещиците търсеха. Животните не биха се помръднали, за да дадат поличби на обикновените хора в планините. Вникнаха в знамението, идеше буря. Магическа буря. През зимата посланието стана по-разбираемо. Димът във вятъра миришеше на погребални клади. Щъкащите в пещерите плъхове сякаш носеха възбуда и очакване. В небето се виждаха повече гарвани, отколкото чайки. Съзнанията им денем и нощем сякаш трептеше отчетливо дървото на обесения, проскърцването на въжето ги изтръгваше от сънищата и се натрапваше в ритуали, където не му беше мястото. Знаеха, че смъртта е навсякъде около тях и чака своя миг да ги докосне. Времето за умереност бе свършило. Налагаше се да издълбаят руна, и обикновените хора познаваха руните, надрасканите знаци, с които можеха да запишат прости съобщения или да съставят списък. Но за вещиците руните означаваха нещо повече дори от заклинания за предпазни амулети или за защита на съндък от кръдци, за такива цели умееха да ги използват дори знахарките в стопанствата. Руните бяха живи, пускаха корени в съзнанието и прорастваха в него, променяха го напълно, Гризяха разума и разцъфтяваха в магия. Вещиците не се отнасяха лекомислено към дълбаянето на руни, те бяха могъщ източник на магия, даден им от один. Или по-скоро първите жени осамотили се в планината, го бяха взели от онзи мрачен бог с болки, мъки и доброволно безумие. Преди незнайно колко поколения имало само една вещица. Тя седяла в пещерите, а съзнанието и пропадало в тамата, докато не се изравнило пострадание с мъртвия властител, който висял на дървото 9 дни, пронизан от копието и смразяван от луната край извора на мъдростта. За награда, жената се здобила с руна, която означава дневна светлина, и макар че нямала име, сияела фума и изгрявала костите и подобно на слънцето в летен следобед. С руната в себе си тя придобила силата да лекува планинците и дарбата да им разкрива мигове от бъдещето. В замяна те изпратили три момичета, които да обучава. Една от младите вещици се лишавала от въздух, храна и топлина година след година и накрая срещнала мъртвия бог до дълбокия вир и получила руна, която изкряла подобно на бистра вода. С нея прониквала в човешките умове и започнала да споделя сънищата на деца в далечни села, да чува завистлив шепот, достигащ тунелите в планината и да долавя потоците от любов и омраза, които заливали стопанствата наоколо. Друга избрала различен път към знанието. Сама си изкопала гроб, легнала вътре и сестрите я похлупили с тежък камък. Докато разумът и се разпадал, тя усетила Бога, легнал до нея в тясната дупка, докоснала въжето на шията му и студеното безжизнено тяло. Нейната руна, то израствала, то се съсухряла в съзнанието, веднъж закрита от пръсти и бурени, друг път изкочила цъфтяща над земята. Когато извадили вещицата от гроба, тя едва си поемала дъх, но била извоювала най-скъпоценната руна. Тя вече знаела тайната как се наследява знание и как магията може да бъде дадена някому в дар. От тогава смъртта нямаше власт да отнеме силата на руните от сестрите. Всяка можеше да гради върху наученото от своите наставници. Имаше напредък. Вещиците ставаха по-могъщи, опазваха и трупаха знанието поколение след поколение и накрая в кръга на посветените имаше 24 сестри, всяка от тях пазителка, хранителка и изразителка на различна руна. Сега обаче имаше 25-та вещица. Наутун беше известна като Гувейк, кралицата на вещиците, а някои от планинците я познаваха като Хулдра, но сестрите никога не я назоваваха по име. Донесоха я в подземните проходи още пеленаче и според откровението нейната съдба беше да поеме в себе си руната на дневната светлина. Но когато вещиците започнаха заниманията си с момичето, Тутък си откриха, че руната вече е у нея и все едно сияе от мрака, шумоли подобно на вятър в гъстата корона на дърво и в умовете на другите вещици наоколо. Това озадачи сестрите, защото обикновенно бяха необходими години на страдания и лишения, докато руната се прояви, както и смъртта на предишната носителка. Що момичето навърши две години – Подложиха го на нови мъчения и наблюдаваха. Стори им се, че от нея бликна руна, сребриста като морето в лунна нощ. После втора, изкряща като лед под утринното слънце. Трета, по-скоро досек, отколкото видение. Четвърта, суханието на див плод. Пета, напомняща за глада. Шеста, слъщенето на злато. Седма, с миризмата на рози и кръв. Осма, сплющенето на бурята в корабни платна. Към края на третата година всички 24 руни, които сестрите носеха, сънуваха и използваха за могъществото си, се бяха събрали у момичето. Тя беше нещо ново в напредъка на вещиците. До тогава кралицата носеше само руната на дневната светлина, намерена от първата вещица. Голвейк бе събрала всички руни. През първите години ритуалните страдания отпласкаха съзнанието и да броди с обесения Бог и сухи гробници в безводни земи, където мъртвите сякаш се протягаха да я сграбчат и стресавища и торфища, където виждаше свежо розовата кожа на скорошни отдавници и ги се струваше, че лицата им я умоляват за помощ, докато потъват. Попадаха в битки и тя чуваше прошепнатите имена на любими жени и деца от устните на умиращи мъже, събираше виещите руни от пръстите им. За нея говориха, че е луда, но ако селените и войните от долините знаеха през какво е преминала, щяха да се чудят, че поне до толкова е запазила разсъдъка си. Голвейк разгадаваше знаменията в камък, вятър и вода и разбираше, че се случва нещо необичайно. Предвестието, витаещо из пещерите, натежалият въздух, напиращото чувство на бесилие и подсказаха, че няма. Избор Налагаше се да извае руна, да привлече на сила бъдещето в света на материалното, да го преобрази така, че да е достъпно за обсъждане и насочване. Затова слезе в долните пещери, където по камъните имаше мъждукащи червени и зелени петна, а студът и влагата отстъпваха пред просмукваща се от земята жега. Взе със себе си малко парче, щавена кожа от колана на вожд и иглата, която бе придържала на металото му. Остана сама дълго. Никой не й е носеше храна, а вода облизваше от стените на кухината. Нямаше друга светлина, освен блещукането на камъните. Не долови ничие присъствие, освен своето. В края на изпитанието сестрите дойдоха и я изнесоха от пещерата. Тя не бе написала нищо и пролича, че е необходимо по-тежко мъчение. Дупката в пещерите на призраците не се бе образувала естествено, макар че никой не помнеше от кого е изкопана. Горе беше широка колкото разперени ръце, но се стесняваше и на дълбочина десетина човешки ръста падналият в нея би се заклещил като тапа. Силен подземен поток се вливаше в дупката през процеп, колкото юмрук и изтичаше от нея на дъното. И когато спуснаха вещицата с въже, тя се потопи до брадичката в течаща вода. Знаеше, че за да успее в ритуала, трябва да издържи там 9 дни. През първите три преживя същинска агония в мрака. Все пак и тя беше човек. Никой не би издържал без нейната подготовка. Още от мъничка я подлагаха на изнорително дълго гладуване и съзерцание, даваха и да яде странни гъби, заравяха я като покойница, извеждаха я гола под луната на замръзнали склонове, където само силата на духа се изпречва между живота и смъртта. Затова кралицата на вещиците оцеляваше и се откъсваше от човешкото у себе си в болка и страдания. На четвъртия ден изтезанието отдели съзнанието и от тялото и я е озари светлина. Джуджета и предлагаха злато и скъпоценни камъни, също и кораб, наглед направен от седев, но тя си знаеше, че е от ногтите на трупове. Всичко щеше да бъде нейно, трябваше само да повика сестрите, за да я извадят от водата. На петия ден стените около нея припламваха в зелено или лаво, и духовете на скалата се опитваха да я вдигнат нагоре, но тя остана. На шестия ден се събраха нейните предшественички. Призраците, дали името на тези пещери, сто не толкова могъщи като нея, кралици, които все пак си оставаха част от нея. Всички мъртви кралици бяха там. Някои голи и омазани скал и багрила от растения, други по-пременени от нея. Викаха, гълчаха, пееха и ридаеха в тамата. Те я умоляваха да се откаже. Плюеха я, опитваха се да я измъкнат на сила от водата, но тя оставаше непреклонна. Доближаваше отговора. На седмия ден се разнесоха гласове и тя се увери, че боговете са наблизо. На осмия ден само мрак. Липса на мисъл, нищото на ръба на смъртта. А на деветия ден се озовава водата, както в мига, когато се потопи. Потокът бе секнал, усещаше топлина. Никой от другите сестри не се мяркаше наоколо, нито пък момче от слугите, но скалите светеха още по-силно, сякаш в пещерата бе проникнал денят. Глаза е в тя в тунелите, проточващи се из планината. Знаеш ли какво ми сториха? Знаеш ли? макар че кралицата продумваше рядко. Тя разбираше думите, отекнали в съзнанието и също както в ушите. «Виж какво направиха с мен, виж!» Тя се измъкна от дупката и тръгна към долните пещери. Продължи спускането си, водена от миризмата на изгоряло и гласа. «Сляп съм, сляп съм!» Пак се обади той. Пещерите ставаха по-малки, тя не бе идвала тук преди и долавеше, че не са част от истинския свят, а място, до което достъп дава само магията. Димът пареше в гърлото и гъст и горчив, гласът звучеше по-силно. Накрая различи силует в сумрака. Отначало и се стори, че фигурата е обгърната в мъгла, но отблизо видя, че изпарения или пушек излизат със съскане от гърчещото се тяло. Мъжът беше гол и вързан за камък с окървавени лепкави въжета, а над него пълзяха змии в ярки оттенъци на лилаво. Зелено и жълто от устите им капеше отрова върху тялото му. Лицето му беше подуто, натъртено и почерняло. По езика му имаше сини и бели петна, отровата цвърчеше по неговата плът. Бледата кожа беше покрита с мехури, а рижата коса, опърлена на снопчета. Той крещеше и виеше, дърпаше въжетата, но не можеше да ги махне. Вещицата бе извършвала достатъчно ритуали, за да разпознае веднага с какво е вързан. С черва. Изведнъж, за пръв път, откакто се озова при сестрите, кралицата на вещиците се почувства дете, каквато си беше. Присъствието на този измъчен мъж и вдъхваше ужас. Знаеше, че е същество, от което се боят дори боговете. До него имаше сребърна купа. Вещицата пристъпи напред, взе я и започна да събира в нея отровата, за да не пада по лицето на Бога. Сега разбираше при кого се бе озовала. Локи, господаря на лъжите, предателя на боговете, ужаса на героите, но понякога приятел на човека. Умът ми се рее в мъките. Вещице, аз бродя из Терзан, из Девете свята. Виждаш ли какво ми сториха тези богове? обичащи планетата, те, които са отнемали живота в безчет битки, ме наказват само защото аз отнех един единствен живот. И кой ли би могъл да обича Бълдур, съвършения бог, гнусния подлизурко? Не беше чак толкова съвършен, че да не умре, а... Вещицата рядко изричаше думи, а и се бе учила да говори от момичета и слуги, доведени в пещерите късно на 7-8 години за това премълча. Ти ми даде нещо, дари ми облегчение. Какво искаш? Той изви глава към нея. През цялото си обучение в беседите с скалните духове, с джуджетата и елфите тя не бе виждала толкова страшна гледка. Цялото му лице напомняше за пълен с кръв мехур, готов да се спука. Купата приливаше и пръстите и се подуваха от плискащата върху тях отрова тя изля на пода течността, от която се вдигна пара, но преди да нагласи съда на мястото му, отровата на змиите пак прокапа върху Локи, обгаряше и почерняше плата му. Богът изкрещя и повърна, а вещицата подложи отново съдинката, за да спре капките. Два пъти ми дари облегчение от тези мъки. Какво искаш? За първото избавление ще ти кажа, че ти и твоите сестри сте близо до смъртта твърде могъщи станахте в магията и знанието, затова той, ревнуващият просветените Один, ще ви порази. Ще ви докопа във вашите земни владения. Той е приел човешки облик и ще ви връхлети в плът и кръв със своите съсипващи вълшебства. Това озадачи вещицата. Тя беше близо до Один. Търсеше Бога неведнъж и тъкмо него очакваше да намери чрез изпитанието във водата. Локи продължи като кашляше и се давеше от отровата. За второто избавление ще ти кажа, че е във ваша власт да избегнете тази участ. Той още не се е осъзнал. Богът още не се е пробудил и не знае кой е. Побързайте да нанесете удара си. Има две момчета – Огън и Лед. Едното ще живее, другото ще умре. Купата пак преля. Гулвейк лисна в страни отровата и защити отново пищящия бог. Сега собствените и ръце пареха подути, пръстите и изтръпнаха. Само дългата подготовка и помагаше да пренебрегва болката. Никой не е оставал толкова дълго, че да ми избави три пъти от мъките, каза Локи, и за тази помощ ще ти дам отговора. В края на света один ще се бие с вълка и ще умре. Ти трябва да доведеш вълка на земята защото и один е там. Накарай вълчия дух да се въплати в човек, както стори и Богът. Това е твоята руна и твоето напътствие. Тя ще убие един Бог. Повярвай ми, аз знам. Вещицата избълва онова, което и хрумна. Покажи ми моя враг. Но мътните изпарения от отровата закриха всичко, лютивата воня я е задави и тя изтърва купата. Възцари се мрак. За пръв път от 9 дни тя извика и момчетата спуснаха въже с примка, за да я извадят от потока. Вещицата кашляше и плюеше водата от дробовете си, докато я издърпваха от дупката. Момчетата се отдръпнаха и сестрите дойдоха при нея. Не носеха вода, огън, завивки или лекове, а парчето от колана и иглата. Вещицата се вторачи в пръстите си, подпухнали и черни. Въпреки болката, стисна иглата и издълба руна в кожата. Чак тогава изтърва иглата и се свлече на колене и длани от гаденето. Събраните в кръг сестри гледаха руната, някои мърмореха неспокойно. Половината от тях я видяха така. Не беше от 24-те руни, които им бе дал Один, а очакваха да зърнат една от тях. Нова руна, каквато никоя вещица не бе получавала от 8 поколения. За някои отзвукът на символа в умовете им беше само мъничко, поясен от предчувствието за огромни промени, с походи логи в образа на буря. Руната изобразяваше светкавица. Започнаха да обръщат всякак изображението. И тогава една от тях съзря устието на река между два хълма. Друга се вторачи в църква на възвишение и научи, че вътре има две тьомчета – всяко по своему беше важно за вещиците. Откриваха, че е необходима магия, чието сътворяване щеше да се проточи години, но и силата и щеше да се съхрани за дълго. Какво представляваха момчетата? Едното трябваше да бъде подложено на заклинанието, а другото не различаваха отговора. Помощник. Не. Жертва. Не. Другото момче беше като огасената свещ, като купата с дъждовна вода, като още стотици способи за извършването на магия. Някакъв посредник. Не съвсем. Накрая прозряха. Той беше една от съставките. Имаше и вещици, които намериха още едно значение на руната, което тя щеше да носи през вековете, докато някой не го назове с думи. Вълчи капан. Сестрите не биха разпознали тези думи, макар че вникваха в смисъла им капан за вълци. Виждаха себе си да летят под тежко надвисналата луна, като ято с курци, да кацат в полунощ върху покрива на голямата къща на Алтун, да казват на спящия крал, че неговата съпруга никога няма да роди момче и ако се нуждае от съвет, вещиците ще го допуснат в планината. Надникнаха и в по-далечно бъдеще Момиче на хълм. Светло-руса коса. И тя беше важна, но нито една вещица не разбрав какво и как. Няколко от вещиците, скопчени около руната, видяха символа отстрани. Тези сестри настръхнаха от ледена тръпка, както се случва с обикновени хора, ако чуят вълци е да иди с хълмовете. В техните умове прозвуча като гладен вой, който им казваше Върколак. В това беше разковничето на магията, такова беше предназначението на двамата братя. Вълчият Бог да се въплати в човек. Кралицата на вещиците можеше да падне в несвяст всеки миг, не успяваше да се свърже с сестрите си по привичния начин. Изтощеното и съзнание се бе свило на топка, подобно на дете, изоставено в мрака. Тя чукна с пръст по руната и изхриптя. Защитник. Какво бе изгубено? Красотата на лятото преливаше в него, фьордът изкреше почти до болка в очите, цветята по поляната приличаха на пламъчета под слънцето. Нататък по скло на един мъж викаше: Вали! Вали! Къде седя на козел такъв? Уж щяхме да ходим с него на лов за птици. А той дори мен не може да намери. Подхвърли Вали, скрит в една падинка. Беше на 13, почти готов да потегли на първия си набег, но още се смееше като дете. «Ще отнесеш пердаха?» – отвърна момичето с него. Тя беше на същата възраст, с бледа кожа, дълги руси плитки и гребен от китова кост в косата. До нея имаше кошница с билки, който бе набрала за майка си. Струва си, изтърси момчето и я целуна. Ей тъй, сякаш я клъвна по бузата за пръв път. Я да се махаш, Напъди го Адисла и се изправи. Браги, Браги, ето го тук. Едрият мъж дотича. Княже Вали, понякога правиш живота ми доста труден. Къде ти е копието? Къде ти е лъкът? Наблизо са. Свираме не вали. Оставих ги при потока, когато видяха Дисла. Белязаният от битки войн на около 35 години клатеше глава, докато слушаше момчето. Знаеш, че оръжието винаги трябва да е с тебе. Когато ти дойде времето за набег. А то ще е скоро. Какво ще правиш? Ще си зарежеш меча и щита на кораба, щом зърнеш хубаво момиче, така ли? Май така ще стане, подхвърлия Дисла. А ти да си затваряш устата с кастрия браги. Я се виж, кожата ти е бяла като на княгиня. Населенка като тебе трябва повече да й личи, че си прекарва времето в честен труд. Да търпя такива приказки е тежка работа, която ще ми стигне за цял живот. Узъби му се адисла. Догуша ми дойде. Кипна войнат. Ще си поговоря с майка ти. Тя свира не красноречиво. Прави каквото щеш. Браги изпружи показалец към нея. Хич няма да ти цепя басма. Тебе вини за това, което прави князът. Преди да зареже кралския двор и да си губи времето с дъщеря на селяни, имаше поне малко надежда да стане боец от него. Сега оръжията му се въргалят захвърлени, а дните му минават в дума на твоята майка пилее ги в игри и браштолевене. Не съм му правила заклинание. Сопна се Адисла. Вярно, ама все едно си го умаяла. Хайде да отидем при майка ти. Катеренето по склона до стопанството на Адисла беше трудно, а слънцето напичаше. Браги накара вали да носи и двете турби, и всички оръжия за наказание, че се е изсулил от лова. Щом видя, че князът не се мъчи достатъчно, добави няколко камъка в турбите. Майка на Адисла беше Диса, прочута лечителка, която живееше на склона над разрасналото се пристанище Икунт, Фругаланд, земята на рода Ригир. Откакто Вали се премести тук, родовите къщи от 8 се увеличиха на 12 и селището вече се смяташе за голямо. Баща му Алтун го изпрати Фейкунд преди 5 години като заложник за спазването на мира след кървавата война между Ордата и Ригир. Изпрати и браги с него, за да го учи на лов и война. Но твърде скоро пролича, че верният на Алтун, войн и князът не си подхождат по нрав. Погаждаха се само когато излизаха в морето с малката лодка на вали за риба и тюлени. Не говореха много, докато плаваха. Вали се захласваше по слънцето и водата, по люшкането на лодката и вятъра. Браги пък не продумваше заради суеверието, че така ще прогони рибата. Младежът се изпоти, докато стигнат до къщата, която не беше нищо повече от голяма колиба. Той се радваше, че сега е разгарът на лятото, когато времето се размива и нощта е само тясна, тъмна ивица в разлива на деня. Въпреки късния час, слънцето си висеше в небето и долу в реката, завиваща покрай стопанствата, още се къпеха хора, както правеха всяка събота. Що му спеше да се отскубне, щеше да се топне във водата при тях. Размя се, защото си спомни първата среща с Адисла. Още към края на първата си седмица Фейкунд той чуврява. Адисла се гмурнала до дъното на реката и задържала дишането си, накрая майка, и се хвърлила във водата да я спасява, а дъщерята изкочила с кикот зад гърба и. Още преди пет лета никой не можел да се мери в плуването с Адисла. Нейните братя я бяха нарекли тюленчето. Първи от цяла поредица прякори, като не всички бяха особено ласкави. Тюлените бяха известни и като морски кучета – за това по едно време и измислиха прозвището Гарм като адската хрътка. Диса ги на хока и те започнаха да подвикват на сестра си Джав. Случваше се и Вали да използва прякора, когато беше със семейството и... но насаме с нея я назоваваше само по име. Вали обичаше това място, над комина се виеше дим с обещание за вкусни гозби, в краката му потичваха пилета, кучета лайха добродушно, а не за да го прогонят. За него беше отредено място в голямата къща на крал двобрадия, но откакто дойде в Рогаланд, Вали чувстваше тази колиба като дом и оставаше при Диса не по-малко време, отколкото при краля. Здравей, майко Диса! Провикна се той и жената, която събираше китките и сушени билки от ниския покрив, се обърна да ги погледне. Като гледам, пак си вършил твоите штороти. Поклати глава тя за разлика от кожата на дъщеря и нейната бе загоряла до цвета на печен нечемик. Отказа се от мазилата и отварите, с които поддържаше хубостта си, още по времето, когато се настрои равнодушно към мъжкото внимание. Диса се бе разделила с съпруга си, който прекаляваше с размахването на юмруци в къщи, за това събранието присъди стопанството на нея. Той загина през следващата година в набега, с който се надяваше да забогатее отново. Диса не жалеше за него. Сега беше повелителка на своя дом, вечно пълен с нейните деца и връзниците им от околните стопанства. В летните вечери Вали сядаше с Адисла и семейството и навън играеха на кралска маса, разказваха и слушаха истории и поглъщаха несравнимите гозби на Диса. Вали дори научаваше по нещо полезно там. Старият Барт, единственият роб на Диса, бил пленен при едно от стълкновенията с дътчаните. Вали учеше неговия език усърдно и разговаряше на дълго и на широко с роба за родината му и обичаите там. Барт бил роб и в Дания. Вали се убеди, че старецът смята Диса за по-добра господарка от датския яро, комуто принадлежал преди. През зимата всички се натъпкваха в малката опушена колиба – Хапваха печени корени и солена риба и се смееха до премала. Братята на Адисла, особено Лейкър и най-малкият Мани, му бяха близки приятели в Лува, игрите и приказките. Майко Диса, подхвана Браги, трябва да говоря с тебе за твоята дъщеря. Та или било, искам от тебе да изобраниш да се вижда с княза. Не съм свикнала да забранявам нищо на децата си, отвърна Диса, но ще си поговорим с нея. Не бива да я наричаш дете. Ами, че тя е на поне 13. Има нейни връзнички, които вече са омъжени и толкова по-добре за тях. И от какво си недоволен? Браги разпери ръце и изсъска, сякаш котелът с оплакванията прикипя най-сетне. Все пак си наложи да бъде учтив, да сдържа езика си и да подбира по-изискани думи, за да подчертае разликата между себе си и тези селяни. Ето какво ми пречи. Аз съм дал клетва за вярност на крал Алтун, Белия вълк. Ветеран съм от 23 набега. Бих се рамо до рамо със своя крал при Ореструнт, когато враговете ни превъзхождаха безнадежно по брой и се подготвихме за смъртта. Заедно с страховития ни повелител, повалихме 20 от тях и мечовете ни окървавиха океана, когато се добрахме до корабите. Диса прикри усмивката си. Стоящият зад война Вали придружаваше с жестове думите му. Вече бе чувал сто пъти всичко това, като хвалба в залата за пиршества, като шепот около огъня в бивак, като грамогласно назидание да се старае повече. Знаеше думите на изуст. Аз съм боец, продължи Браги, и за мен беше чест и радост да стана телохранител и наставник на момчето. Виждам обаче, че това вече е все по-противна тегоба. Противна, да. Чувствам се като Локи, вързан за скалата, спълни с миска от рова очи. Князът е Вироглав, госпожо, за което виня твоята дъщеря. И защо? Проклинам деня, в който той е зърна. Отначало си беше невинна дружба на деца, но през последната година той все няма време за лов и воинска подготовка баща му реши нещо твърде необичайно за него. Позволи му да работи в ковачницата, за да научи всичко за оръжията. Още докато металът е примесен с камъни в земята и чак до да удара им по вражеския щит. Но вали го няма в ковачницата. Няма го и в събранието, където двобрадия може да го учи как да властва. Няма го и когато искам да проверя какво умее с меча и копието. Няма го никъде, госпожо, освен до твоята дъщеря, където все го намирам за своя най-голяма досада. Диса вдигна рамене, досущ като Адисла преди малко. Не мога да й нареждам с кого да се вижда и с кого не. Без друго нищо няма да излезе от това. Князът вече е сгоден, нали? Не по моя воля, вметнава ли? Бръги го изгледа така, както сигурно се бе полил срещу двайсетия враг и спречил се между него и кораба. Сгоден е за дъщерята на Двобрадия, на Търтидиса, сякаш това изчерпваше спора. И нежеланието ми да се оженя за нея, май, е съвсем мъничко препятствие пред сватбата. Пак се намеси Вали. Не мъничко, а никакво, сопна се Браги, госпожо. Майко Диса, тези закачки, между дъщеряти и княза. Трябва да престанат. Диса само разпери ръце какво очакваш от мен? Той идва тук от малък, но вече не е малък. Можеш ли да си представиш как ще се почувства кралят, ако нещо се случи на края? Никога не ме е докосвал, изфуча Адисла. Но не и защото не му се е искало, възрази Браги. Чуй ме, госпожо, забраним да се срещат. Ако не го направиш, ще убедя краля да ти заповяда. Диса се намръщи. На краля дължа само част от доходите си и участието на синовете ми във войните. Не съм от неговите положили клетва бойци, та да ми заповядва какво да правя. Изобщо не го засяга кого избираме за приятел. Кралят може да се намесва във всичко. Диса прибра и последните билки от покрива и избърса длан в престилката си. Не е вярно. По закон не може да се бърка в делата на свободни хора. Няма да ми нарежда кои да бъдат приятелите на моите деца. Не си говорим за деца, госпожо. Вали е мъж, преживял 13 лета и може скоро също да стане крал. Значи тогава никой няма да му заповядва, нали? Присмехулно го погледна Диса. Браги изръмжа, взе си оръжията и тръгна надолу по склона. Остаряващият мъж беше смешен в очите на Вали, но щеше да се радва, че е до него само след седмица когато тръгна на първия си набег. Бяс. До сега корабът беше в голямата зала за поправка и стъкмяване трябваше да го смъкнат обратно във водата. Тази сутрин Вали усещаше всичко по-изострено – проскърцването на въжетата, трополенето на кила по подложените отдолу греди, пряспата на трапчива миризма на катрана по корпуса, ритмичната песен, с която войните си помагаха в дърпането и той напрягаше мускулите си до край. Не си изцежда и цялата сила още на брега. Подхвърли му един старец и Вали се усмихна неволно. Виждаше се какъвто беше. Твърде младо момче, което иска да се покаже мъжествено чрез усилията си, но е оплашено от предстоящото по-голямо изпитание в битката. Трезвата представа за себе си обаче никак не му помагаше да се справи с преживяването. Студеното утро щипеше бузите, синевата на океана го заслепяваше, крясъците на морските птици превръщаха ума му в ехтяща пещера. Ядисла бе дошла на брега, този път нямаше нужда да си открадне целувка от нея. Тя закичи на металото му си ярък стрък от рани лист. Пропъжда злото, ще те пази. Все пак ще си взема и щита. Каза Вали. Да, може би е по-благоразумно. Адисла, аз. Тя запуши устата му с длан, не го казвай. Защо? Носи нещастие. Ако позволиш на боговете да научат, че нещо е ценно за тебе, ще ти го отнемат. Върни се при мен. Няма нужда да ми казваш какво чувстваш. Крал Двобрадия не беше сляп за близостта им, но се престори, че нищо не вижда. Шестгодишната му дъщеря, Рагна стоеше до него и си играеше с хурката. Вали се озърна към Двобрадия и пак погледна Адисла. Той се надява да ме убият, но иска да умреш достойно, добави тя. Щеше да се радва, ако Алтун му беше изпратил различен княз. По-корав, по-наперен, по-сприхав. Нещо подобно. Тогава да се надяваме, че ще оцелея, за да го разочаровам. Ако не, ще бъдеш в залите на Один, вечно пиян сред герой. Вали изви очи нагоре и постоянно ще слушам такива като браги да дърдорят за възвишените си подвизи в кланетата. Вечно пиян, да, за да ги понеса някак. Това е богохулство, засмя се Адисла. На кого му пука? Боговете се боят от нас. Това съм чувал от моя баща. Всички се боят от твоя баща, кимна тя. Можеш ли да си представиш? Все да съм къркан, а той да ми се чумери от другата страна на масата. Подобре да умра като страхливец, ако така мога да бъда с тебе. Адисла се изчерви. Не се размеквай само защото си оплашен. Аз ще бъда твоята валкирия и ще те насърчавам. Прославяй се, скъпи, прославяй се. Върни се с победа или не се връщай. Тя наподоби говора на благородничките и се престори, че попива сълза с кърпичка, така те изпращаха съпрузите си на набег. Валия познаваше твърде добре, за да не прозре, че шегата е насилена. Осмихна се и докосна косата й. И... Сълзите напираха в очите и той не издържаше да ги гледа. Обърна се към кораба и нагази във водата, нарамил съндъчето, на което щеше да седи. Напъна се да го вдигне през борда, издърпа се на кораба и пак го взе. Краката му все се спъваха в напречниците и баласта от камъни, докато се озърташе при кое весло му е мястото и си придаваше спокойно изражение, все едно знаеше какво прави. Не познаваше никого на кораба. Както подобаваше на воин, Вали щеше да плава на дракар, издължен и тесен боен кораб, с издяла на меча глава, която се зъбеше на носа. До дракара имаше два тантурести кнара, търговски съдове, които празни стърчаха доста по-високо над водата. В тях щяха да натоварят плячката. На се качваха селените, които вали познаваше. Това малко го разтревожи. Обикновено се стараеха да събират участниците в набега на групи от познати, за да различават саратниците си от враговете в битката. Но чуждите за него войни в дракара можеше и да го сбъркат с противник. Оглеждаше ги, докато се промъкваше по дължината на кораба, решен поне той да запомни лицата им. Всеки от седналите при веслата мъже беше огромен, с невчесана и оплетена коса и брада, с мръсни дрехи. Миришеха навкиснало. Мнозина имаха толкова татуировки, че кожата им синееше. Вали се стараеше да не докосне ничия рамо за опора, когато залиташе. Някои си мърмореха под носа. Той не схващаше дали думите са за него, за другите наоколо или са просто бълнуване наяве. яве. Едва ги различаваше и му се искаше да не ги бе чул. Не е мъж, пъзло. Убий страхливците. Убивам, мачкам, пикая върху тях. Убий всички. Не остави живи. Изгори земята, изгори земята. Злият им поглед като че не се спираше на нищо. Очите бяха зачервени, сякаш тези хора будуваха дни наред. Някои носеха животински кожи други бяха полуголи въпреки сутрешния студ. Вали никак не се зарадва, че ще бъде на един кораб с тях. По-назад затваряха в бурета или връзваха техните оръжия, брадви и копия. Вали видя само един меч до сега. Тези мъже не бяха богати, но за оръжията се грижаха по-добре, отколкото за себе си. Главите на брадвите бяха наточени до сребрист блясък, копията, остри като шило някой опря длан на рамото му. «Ей, това е твоето весло, синко!» каза Браги и Вали му се зарадва. Младежът намести съндъчето си и седна на него. Браги се настани от среща и тупна леко с юмрук ръката на княза. «Сега май ще ти се иска да беше внимавал, когато ти говорех за мечове, щитове и копия». Безпокойството бе прогонило хъпливостта на Вали и той само се усмихна. Браги пак стисна рамото му. Не се тревожи, княже, всичко ще мине добре. Но ако ме беше слушал, щеше да е по-добре. Уредих ти място на най-достойния кораб. Вали се дръпна назад, за да прекъсне досега на ръката му. Тук нямам сродници. Така си е, но си сред най-видните бойци в цели 20 кралства. Тези ли? Да. Берсерки са, нали? Да, от северняците, които почитат один бесния. Не искат нищо, само корабът да ги превози. Е, надяват се и на плячка. Вярно е, но до някъде. Ще вземат дял от плячката, то се знае, но не това ги влече най-силно. Де да само за плячка. А защо отиват да се сражават? Заради самата битка. Всеки от тях е бил на много набези, но богати ли са? Не. Имат ли много роби? Не. Не ги е еня за тези неща. Нима изобщо не искат плячка. Ще вземат малко и тъкмо за това са толкова полезни на двобрадия. Истинската им награда е сражението. Така той ще разчита на страховити бойци, които хич не са алчни. Като те слушам, трябва да са безумци. Поклати глава Вали. Може и да са, което не пречи да се получиш от тях. Ще видиш как един мъж трябва да се държи в битката. Вали си замълча. За него по-важно беше как един мъж се държи в мирно време. Седят, ругаят и хулят, очите им горелясали. от кой знае какви отвари и гъби. За него бяха слабоумни, а не герои. Браги бе споменал, че ще плават три дена до целта. Берсерките кипяха от ярост още от сега. Какво ли яха да правят, щом видят вражеските копия? И все пак беше любопитен, дали ще се потвърди славата им на неуязвими и безстрашни. Нима беше вярно, че оръжията не могат да ги наранят. Пак огледа събраните на този кораб мъже. Предпочиташе да се бие редом с тях, а не срещу тях. Вятърът се засили, затова вдигнаха платното, което се изду и заплющя, сякаш нямаше търпение. Това платно бе изрисувано в негова чест с озъбена вълча глава. Вали се взря в знака на неговия баща символ на всичко, в което очакваха да се превърне. Всъщност, вече трябваше да бъде такъв, какъвто си го представяха. Потрепери, щом помисли за бремето на отговорността, което носеше. Изведнъж престана да умува над това, защото някой го побутна с бутуш в кръста. Мръдни си задника малко. Искам да си опъна краката озърна се към грамаден мъжага, облечен с дебела туника и преметната през едното рамо кожа от бяла мечка. Дълбок белек прорязваше темето му и се спускаше по челото към бузата. Очевидно някой бе успял да го цапардоса, сбрадва някога. Кожата му беше покрита с татуировки, изобразяващи разруха и битки. Световната змия се увиваше около дясната му мишница, на лявата пък один се биеше с вълка, под лявото му око се препокриваха трите триъгълника, символ на същия бог. Имаше още много животински фигури, бесилки и оръжия навсякъде по лицето и тялото му. Вали бе прибрал меча и ножа си в съндъчето. Знаеше, че берсеркът ще му се нахвърли, щом го види да вади оръжие. Само, че беше задължително да направи нещо. Току-що бе унижен пред очите на всички, и не биваше това да остава безнаказано, макар и да не се съмняваше, че ще пострада зле. Можеше да стори само едно. Замахна към главата на мъжа, но той притисна и умрука му под мишницата си и пръстите му тутък си обгърнаха гърлото на Вали. Момчето не можеше да откопчи ръката си, подметките му се хлъзнаха по чакъла, на стлан за баласт. Залитна назад. Берсеркът изръмжа в лицето му и притисна още по-силно гръкляна. Такъв сблъсък избавя с един замах човек от заблудите. Вали вече не беше мъж, потеглил на първия си набег, не беше княз и син на Аутун безмилостния, който би могъл да проследи потеклото си чак до Один, не беше надеждата на своя народ. Сега беше оплашено момче, приклещено от много поедър и по-силен мъжага. Погледът му успяваше да улови само лицето на берсерка, разкривено от омраза. В съзнанието на задушаващия се вали остана единствено усилието да махне тези пръсти от шията си, но не успяваше да ги помръдне. Полезрението му сякаш се сви до тунел, усещаше как главата му ще се пръсне всеки миг. После широкото острие на нож се появи пред очите му под такъв ъгъл, че беше немислимо берсеркът да държи оръжието. Видя и още нещо. Дълъг прът, на чието чворове се крепяха хлабаво три железни пръстена. И двата предмета се промушиха между него и нападателя. Запази това за врага, бодвърбярки. Изрече някой. Берсеркът разтвори пръсти и Вали се отпусна на гръб задъхан и с премрежени очи. Когато погледът му се проясни, видя браги, който се бе вторачил в белязания мъж, а ножът на стария войно пираше в гърлото на берсерка. Метал изтъргав метал и грамаден берсерк, покрит с кожа на кафява мечка, пак провря странния прът между двамата. Бодвар бярки и браги не продумваха. Мъжете често се държат така при подобни случки. Просто никой не отделяше поглед от очите на другия. Онзи с кожата от кафява мечка леко побутна с пръта бярки и го накара да седне. Белязаният отпусна длани на веслото си. Браги и Сумтя развеселено и прибра ножа в канията. И той седна при своето весло. Вали се надигна и отиде на мястото си срещу него. Браги заговори без да сдържа гласа си. Казах ти, че е добре оръжията да ти бъдат под ръка. Ако носеше ножа си на кръста, можеше да го изкормиш. Вали кимна. Срамът се смесваше с облегчението и все пак си помисли. Нали се размина, без никой да бъде изкормен? поне за сега. Ако бе държал нож, сега щеше да има един мъртъв берсерк и кръвна връжда. А можеше да потръгне и по-зле. Берсеркът да му отнеме ножа. Вали знаеше, че няма как да се мери по сила със зад него великан. Озърна се към брега. Адисла го гледаше разтревожено. Той изви глава към берсерка и вдигна рамене. По устните й прочете думата «Внимавай» и кимна. Мъжете не продумаха повече, а хванаха веслата. По-скоро, за да се разкършат, защото въжетата на голямото платно бяха опънати и корабът се понесе извън залива. Вали вдигна ръка да се сбогува с хората на брега, гледаше как те се смаляват, но побърза да се съсредоточи в ритъма на гребането. Скалдите наричаха тези кораби морски жребци и наистина му се струваше, че жива сила се е устремила напред. За малко вали забрави на въсения великан зад себе си, но се огледа неволно. Обезобразеният мъж се бе вторачил право в него. Май започваха да му се въртят глупости в главата. Накъде другаде да гледа? Браги долови движението на момчето и му намигна, после промърмори. Не дей да ми сочиш белязания, посочи ми онзи, който му е направил белизите. Вали се подсмихна. Каза си, че Браги е свестен човек, който му желая само доброто. Честен, прям и храбър. Да не беше и толкова досаден. Очакваха плаването да продължи три дни. Дни, запълнени с скучни истории, познати съвети и дотягащи шегички от устата на стария войн. Браги го отърва от берсерка и така извоюва малка победа. Младежът беше готов да признае, че наистина трябваше да носи ножа си но победата си оставаше малка. Въпреки самодоволната усмивка на браги не означаваше, че всичко казано от него е вярно и сега има правото да го наставлява снисходително през идните дни. Вали се сети за търговеца, с когото се запозна преди две години. Велес Либор от Рерик в източните земи, който пътуваше на север с намерението да отиде при народа на китоловците. Ето ти подходящ наставник. Знаеше толкова много, бродеше по света с мир, а не за да коли наред, и оцеляваше благодарение на острия си ум. Вали беше готов да се учи от него. Когато търговецът разтла свитъците си, Вали се взря изумен в прекрасните пъстри рисунки и в дразнещите любопитството му за въртулки на писмената. Копнееше да ги прочете, да знае как да превърне мислите си в такива дълги вълни от мастило. А Браги не можеше да го научи на нищо от онова, което вали искаше да узнае. Съгледвачи бяха набелязали откъде да минат корабите още миналото лято. Поеха на север, близо до брега, почти стигнаха до земите на китоловците и чак оттам се отправиха на запад към островите в края на света. Е, вече никой не смяташе, че там светът свършва, защото се знаеше, че има още по-богати земи в далечния запад. Щом стигнаха, завиха на юг по край брега. Вали спеше на дъното на кораба между останалите, слушаше как берсерките мърморят и проклинат, зяпаше звездите и си мислеше за Адисла. Берсерките не си губеха времето да говорят с него, което го радваше, защото можеше да остане насаме със себе си. Неговите сънародници нямаха очи за красотата на морето. За тях то си оставаше препятствие, източник на храна и убиец. Обръщаха входовете на къщите си към сушата, за да не поглеждат към водната шир, когато застанат на прага. Но Вали беше омаян от изкрящите синьо-зелени оттенъци, отменящите се облаци на хоризонта, от приятната изненада поредната вълна да се разбие в борда и да пусне скумрия в скута му. В един миг човек. Островът тук ще се вихрим, момци. Озърна се, но не видя нито земя, нито враг. Браги докосна ръката му. Ти си гледай веслото, господарю. Не дай да умуваш какво ще стане, щом слезем от кораба. Вали кимна. Но не можеше да спре да мисли, че скоро ще убие първия си враг или ще бъде убит от него. Щеше му се вече да е извадил меча. Припика му се и стана от съндъчето. Не беше единственият. Гледката почти го разсмя. Десетина мъже пикаеха един до друг през борда, Същото правеха и онези на двата придружаващи ги кнара, сякаш изпълняваха някакъв ритуал. Пак се взря в търсене на суша, но виждаше само морския простор. Не, все пак се мържелееше нещо. Плоско тъмно петно в смътната далечина. Това е то. Това е... Издърпаха веслата навътре и ги подредиха по дължината на кораба. Предводителят на берсерките, онзи със странната тояга, натрупа купчинка от камъните, служещи за баласт. Добави съчки и трески, за да разпали огън отгоре. Окачи котле на триножник над пламъците и го напълни с вода от мях. После започна да сипва вътре нещо от отворена турба. Вали отиде на кърмата и извади меча и шлема си от бурето, в което се пазеха. Заради тревогата всяко движение му се струваше неестествено, все едно околните го наблюдаваха придирчиво и не го одобряваха. И други вадеха оръжията си. Не бяха настроени за приказки. Берсерките само мънкаха в брадите си, кълняха и заплашваха врагове, които за сега не се виждаха никъде. Сипваха от котлето в голяма купа, която мъжете си подаваха, опразваха я набързо и пак я пълнеха. По едно време се озова в ръцете на Вали. Той погледна чорбата с разни бучки, изпаружени, петнисти гъби, които приличаха на човешки уши. Даде купата на следващия берсерк, без да сръбне от нея, а онзи започна да гълта лакомо. Чак когато всички берсерки опитаха чорбата, сложиха пак веслата и загребаха към брега. Предводителят застана на носа, стиснал тоягата с железните хълки. Заудря с нея по дървото фехтящ ритъм. Берсерките пък тропаха с крака, без да прекъсват гребането. Один изрева предводителят. Берсерките отвърнаха в един глас. Означава ярост. Один означава война. Върховният отец. Нададе вой предводителят. Могъщи в битката. Върховният отец. Окървавени мечове. Один означава бяс. Один означава смърт. Берсерките виеха и блъскаха чела в веслата, плюеха и псуваха, докато тласкаха кораба към сушата. Предводителят удреше стоягата, желязото дрънчеше, а той бълваше думите с писък. Хора на Один, ние сме хората на Один, изкрещяха наистово берсерките. Хора на Один, ние сме хората на Один, през страха и вълнението думите нахлуваха в съзнанието на Вали като нещо повече от названия. Дивият напев им вдъхваше живот и създаваше видения. Один се бори с вълка Фенрис, копия в ясното синьо небе, бесилки и кланета, огън и кръв. Напорът на веслата не отслабваше, колкото, и да се съмняваше Вали, че мъжете биха могли да издържат още дълго подобно усилие. Всъщност, корабът ускоряваше, въпреки че мнозина от тях надигаха рогове, които едно момче пълнеше от огромна стомна. Вали се чудеше как изобщо я вдига, камо ли да я разнася из кораба, без да излее и капка. Браги се задъхваше, но му извика «На твое място щях да си пина». Пивото напоява храброста и я кара да расте. Вали го послуша, откачи своя рок от колана, подложи го под стомната и отпи малко не се насили да преглътне повече, започна да му се гади от напрегнатото очакване, а не от клатушкането на кораба. А берсерките продължаваха да връщят сквернословия и обещания към своя бог. Вали пак погледна през рамо. Зад него синьото се сменяше с зелено, после се мярна и бяло. Бряк! Всичко се разтресе, той политна назад и се стовари по гръб на баласта. Набрал скорост от неистовото гребане, корабът за чегърта по брега с никому ненужна сила. Вали помисли, че са късметли, щом корпусът не се сцепи. Търкулна се настрани припряно, за да не го стъпчат берсерките. Никой от тях не носеше щит, нито дори броня или шлем. Просто размахваха брадви и копия, а предводителят им носеше меч и тоягата си. Младежът се озърна да види кого нападат, но не съгледа нищо, освен слънчева широка ивица от ситен пясък, над тучните ливади прелитаха птици. Нямаше никакви врагове. Берсерките навлизаха тичешком чешком в острова, докато по-нормалните войни още скачаха от другите два кораба. «Хайде!» – подкани го браги. «Нападаме от другата страна, за да ги изненадаме. Ти върви напред, аз съм твърде стар да препускам до там» и помни хубави жени и здрави мъже. Такива роби търси. Останалите ги убивай, за да се боят тукашните от нас следващия път. Вали слезе на брега, обзет от необичайно чувство. Стъпваше на чужда земя за пръв път в живота си. Искаше му се да поспре, да разгледа, да определи по какво това място се различава от родния край, но знаеше, че не бива. Продължи нататък стълпата от двойни с шлемове, слезли от два кнара. Всички те носеха и щитове. Островът беше плосък и не особено дълъг, за сега не успяваше да зърне постройки. Изкачиха при пряно нисък рит и попаднаха на първите трупове, четирима старци в поле с лехи. Възрастта им личеше по бялата коса, не по лицата. Жертвите бяха обезобразени и накълцани. Вали ги сметна за роби, носеха твърде невзрачни дрехи, а двамата, чието глави още бяха цели, бяха с обръсната коса над челата, затова пък с дълги кичури отзад. Вали предположи, че това е знак за възможно най-низкото им положение. Около тях бяха разхвърляни мутики и гребла, твърде много за четирима. Вали се запита, защо просто не са седнали на земята да чакат да бъдат отведени. За какво му е на някой роб да се бие за своя господар? Скоро обаче разбра какво е станало. Сети се за крясъците и онези гъби в чурбата, за бесния острем към брега. Никой не би могъл да се предаде на берсерките. Хората на острова трябваше да се бият, да бягат или да умрат. Другите роби бяха избягали, оставяйки старците да срещнат смъртта си. Той поклати глава. Ако берсерките бяха толкова настървени за кръв, едва ли щяха се върнат с ценна плячка от този набег. Понякога робът е по-скъп от златото. Вали пак се затича нагоре по полегатия склон. Отначало му се причуваха писъци на чайки, но щом доближи, различи звуците. Пищяха хора, пронизително и отчаяно, отвръщаха им гърлени, разпалени вопли. Вече се издигаха пушеци. Близо до брега имаше село от 15 на къщи. Порази го необичайната им форма. Различи две големи постройки, каквито би могъл да притежава някой крал, но колибите около тях бяха мънички и кръгли. Ама че са сбъркани, рече си той. Трябваше да са квадратни. До сега не бе виждал нищо подобно. Беше толкова странно и вълнуващо, че веднага му се прииска да влезе в някоя и да я разгледа чак тогава обърна внимание на хората. Рядко бе зървал толкова много на едно място, и то само мъже, обзети от паника пред размаханите брадви на берсерките. Малцина не опитваха да се съпротивяват, повечето се штураха насам натам. Постояна хълма гледаше как колибите горяха и как берсерките съсичаха хората. Всички врагове приличаха на роби с тези чудато обръснати отпред глави и дългите коси отзад. Нямаше как да не забележи, че берсерките не си правеха труда да търсят плячка. Това го подсети да погледне най-голямата сграда, онази с кръста на покрива. Сигурно беше някакво светилище. Ако имаше какво да вземе оттам, най-добре беше да го стори още сега, преди от цялото село да е останало само пепелище. Браги го догони и го тупна по рамото. Княже, искам те с оръжие в ръка. Не ми се вярва да е нужно. Възразивали. Никой не ни се опълчи. По-добре ще е да носиш нещо остро, ако нашите поклонници на Одино станат недоволни, че вече няма западняци за клане. Като видят меча ти, ще си спомнят на чия страна се бият. Вали клатеше глава, не му се вярваше, че чува тези думи. Все пак измъкна меча си от ножницата. Добро оръжие, заточен само от едната страна, сакс, който му бе изпратен от неговия баща. По-скоро беше твърде голям нож, а не истински меч, здрав, къс и прав. Притесняваше се от този меч, предпочиташе по-обикновено оръжие. Реши да остави щита си на хълма. Защо да го мъкнеш, Том? И отдалече си личеше, че в боя стояги срещу някой от братята на Адисла е по-застрашен, отколкото тук. Каза си, че е поучително да се види какво може да причини паниката на хората. Някои западняци бяха успели да избягат по брега, но други, пошторели от страх, плуваха навътре. На Вали не му се вярваше да оцелеят. Вече знаеше много за морето и бе наясно, че в протока между острова и голямата суша теченията са прекалено силни. Доближи голямото здание. Оказа се още по-високо, отколкото му се стори отдалече, с изрязани високи, тесни прозорци в дебелите трупи, от които се състояха стените. На земята отпред имаше парчета от каменна плоча, която берсерките бяха струшили. Изкусно издълбан кръст в окръжност, широко около две педи. Вали хареса красотата му и почти беше готов да си го отнесе от дома. Берсерките блъскаха по вратата на храма, но не успяваха да я разбият, само викаха и дърдореха един от тях донесе запален факел от горяща колиба наблизо. «Кажи му да не го прави!» Обърна се вали към браги. Старият двойн, дори се стресна малко, не беше свикнал момчето да има мнение за каквото и да било. Рече си, че князът много прилича на баща си, когато дава заповеди. «Пусни факела!» – извика Браги. Берсеркът дори не го погледна, а метна факела – но за късмет сламеният покрив беше твърде висок и стръмен. Факелът падна на земята. Телохранителят изви глава към Вали и вдигна рамене. Приближиха се неколци населени от Ейконт. Водеха местен мъж с обръсната отпред глава, когато бяха съблекли гол. Бутнаха го грубо към светилището. Кажи им да отворят. Пленникът беше стар и скован от ужас той само се смъкна на колене, събра длани и замънка. Отвори вратата, женчо иначе ще ти прережа гърлото. Изръмжа Хролейфър, чиято къща беше на склона над дома на Диса. До този ден Вали го смяташе за благ човек. Често помагаше на Диса да отнесе нещо за продан на пазара и беше изкусен резбар. Но сега същият нож, с който ме изтореше корабчета и фигурки, опираше в шията на стареца. Как да ти отвори, Обади се Вали, като са залостили вратата отвътре. Хролейфър свира рамене и закла пленника. Кръв пръсна във въздуха и оплиска селянина. Старецът падна по лице и краката му заудряха по земята. Хролейфър се обърна към другите и извика. Вижте ме как ръся кървава руса по вражеските войни. Всички се разсмяха и запляскаха с ръце. Вали го гледаше изумен от самохвалството му. Жертвата беше старец. Доста по-трудно би заклал прасе. В това ли беше същината на всички истории за слава и победи? Да убиваш изнемощели хора, които се молят за живота си. Вали искаше да приключат по-бързо, за да се върнат на корабите. Трябваше да се промъкне веднага в храма. Ако имаше плячка за разграбване, може би всички щяха да забравят за безмислените убийства. Писъците стихваха. Който можеше да тича, вече бе избягал, а повечето берсерки се бяха впуснали в гонитбата. Сред подпалените къщи за малко настана тишина. Вали вдиша дълбоко. Миризмата на дим в хладното лятно утро му се стори чудесна. Нямаше как да стигне до покрива, нито как да се справи с вратата. Нямаше и време да копаят под стените. Защо да не се вмъкне през някой прозорец? За останалите мъже щеше да е твърде тесен, но в сравнение с тях той беше дребничък. Браги, кимна вали към един прозорец. Погрижи се никой слабоумник да не подпали храма, докато съм вътре. Телохранителят приклекна и младежът стъпи на раменете му. Такава ли можеше да докосне тесния первас на прозореца, но не и да се хване за него. Застани на главата ми, предложи Браги и си намести шлема, Вали успя да стигне и с другата си ръка до пролуката, за да се издърпа нагоре. Вмъкна едното си рамо, извисе, отласна се с крака и накрая скочи на масата, която беше точно под него. Виждаше добре вътрешността на храма в светлината от четирите прозореца. Отначало възприемаше само цветове златно и сребърно, голямо бродирано парче плат на стената от дясно, залостената врата от ляво. Очите му се нагодиха и той забеляза четирима мъже със същите чудато бръснати глави. Двама държаха големи свешници, третият – наглед тежък сребърен кръст. Само четвъртият момче на неговата възраст нямаше нищо в ръцете си. Чак сега вали си спомни, че бе оставил оръжието си отвън. Мъжете не му се нахвърлиха и той си рече, че това е глупаво, нали ще отвори вратата, ако не го повалят. А те си стояха и кръщяха насреща му дори различи познати думи в особената им реч. Господи, Спасителю, помогни! Онзи с кръста го протегна напред, размаха го и каза нещо, което Вали не разбра. Сатана! Затова пък схвана следващите думи, колкото и необичайно да бяха произнесени. Бягай от мен! Тези да не му правеха заклинание. Нямаше чувството, че го омагиосват. Навън пак се надигна гълчава и той дочу от къслечни викове. Изгори. Один. Кърва в лебед. Вали изоп на рамене. Не слезе от масата, защото искаше да изглежда висок, да подчертае кралското си потекло. Четирима мъже, способни да работят и немалко малко сребро. Добра плячка. Но първо трябваше да ги подчини без оръжие. Разполагаше само с думи, а знаеше, че те няма да разберат и половината. «Вие трябваше да бягате», – започна Вали. Пред тази врата са се струпали вълци и мечки. «Искате ли да ги нахраня с вас?» Скочи от масата, отиде до вратата и понечи да я отвори. Мъжете пак задърдориха, но не го нападнаха. Нещо издрънча на пода. Неговият сякс. Вали погледна оръжието и махна пренебрежително към него. Нямам нужда от това, ако сте разумни. Според мен е по-добре да бъдете роби, а не мърша. Един от тях заговори и вали разбра думите. Нашествие от морето. Ръката на сатаната. Пак тази дума. Просто добър кораб и благословията на боговете. Възрази Вали. Един Бог, каза мъжът. Христос Исус. И посочи везания плат. Вали се вгледа. Необикновено, но хубаво изображение на Один, окачен на дърво, с пронизан от копия хълбук. Предположи, че показва как Богът е търсил мъдрост при извора Мимир, мир, където пожертвал едното си око срещу знание. Но ако тези тук бяха хора на Один, защо не кипяха от ярост? Защо нямаха желание да се бият? Не би могъл и да си представи как ще влезе в свещено за берсерките място и ще излезе жив оттам. Той е на наша страна а не на ваша. Натъртива ли? Оставете оръжията и се предайте. Аз ви предлагам за крила. Ще се закълна. Поне една дума май ги накара да се замислят. За крила. Мъжете се спогледаха. Сложиха тежките сребърни предмети на пода и коленичиха, после събраха длани и замърмориха. Ударите по вратата ставаха все по-силни. Вали доближи мъжете в храма. Единият още държеше нещо продълговато, което приличаше на дебело парче кожа. Вали протегна ръка да го вземе, но онзи стискаше здраво и Вали се почуди защо ли го цени повече от среброто. Отиде до масата, където имаше подобно парче. Разгледа го отблизо. Три от страните му бяха по-светли от четвъртата. Личеше, че се състоят от притиснати една в друга тънки ивици. Тък му реши да остави предмета на масата и той се разтвори сега видя, че вътре има много листове, като онези, които Велес Либор носеше. Целите бяха запълнени с завъртулките на писмената, имаше и чудесни рисунки. Изведнъж му хрумна, че тези роби могат да го научат да пише. Щом хартиите им бяха толкова скъпи, сигурно умееха да ги четат. Господарю, от прозореца надничаше лице. Ей, браги, кажи, господарю, как се покатери там? По стълба. Вали прихна. Ако я е бяхме потърсили по-рано, нямаше да ти стъпвам по главата. Ще отворя вратата. Погрижи се, никой. Чуваш ли? Никой. Да не стори зло на робите, които плених. Те са мои. Ще набиеш ли това в чуторите на онези заслепени от един малумници? Ще се опитам, господарю. Трупни по вратата три пъти, когато си готов. Вали знаеше колко опасно може да стане щом отвори вратата. Взе меча си от пода и потупа по ръката стареца, който стискаше дебелото парче кожа. Той беше най-безполезен като роб и можеше най-лесно да се прости с живота си. Скоро чу тройното почукване по вратата и вдигна тежкото резе. В църквата на Хлу светлина, двама берсерки профучаха край него, размахали копия и запалени факли. «Не, кресна вали!» но закъсня. Двама от новите му роби паднаха пронизани. Най-младият се опита да избяга. Повлякал стареца след себе си. Не ги убивайте! Извикава ли. За късмет двамата се натъкнаха на браги и селените, които просто ги събориха на пода. Сребро! Обяви грамогласно Вали и това беше достатъчно останалите му саратници да нахълтат в храма. Чудеше се как да спаси оцелелите пленници. Инстинктът го накара да ги подгони пред себе си нагоре по склона към корабите. Подвоуми се дали да не ги пусне, но възможността да изучи писмената го примамваше. В това виждаше ключа за издигането на своето кралство, щом му дойде редът да властва. Пък и до сега бе срещал твърде малко чужденци, искаше да поговори с тях. Очакваше, че може да научи интересни неща. Щом изкачиха ниския рит, той си взе щита и погледна назад и църквата, и всички малки колиби горяха. Долу събираха добитъка и го подкарваха към тях. Двамата му пленници хлипаха. Вали пак си помисли, че няма начин да не са роби с тези груби дрехи и обръснати над челата глави. Но сигурно и робът може да се привърже към някое място. Отново почувства колко омайваща е гледката. Блещукащият под слънцето океан – дебелата ивица пушеци простряла се към голямата суша като приказен мост, дори пламъците. Пред такава красота не му беше лесно да си спомни, че гледа опустошение. Когато се добра до корабите, завари там само петимата, които бяха останали да ги пазят. Добра ли е плячката? Веднага попита някой. Вали само посочи робите с меча. Стражът кимна. Единият е малко престарял, но за другия ще платят доста добре в Каопанген. Говореше за големия южен пазар, за който Вали само бе слушал, но тези пленници нямаше да бъдат продадени там. Те са мои. Зависи какво ще решим при подялбата. Вдигна рамене стражът. Те са мои. Натърти Вали. Аз се постарах да им запазя живота, другите искаха само да убиват. Събеседникът му повторно свирамене и седна на пясъка. Да чуем какво ще кажат берсерките. Свечери се преди всички да се върнат. Вали седеше до огъня и гледаше как качват овцете и кравите на корабите. Нямаше други роби. Чак не му се вярваше в какво хабене на време се превърна набегът. Струпаха плячката от църквата на купчина заедно с бъчвички вино, които обаче скоро бяха отворени. Някои дори донесоха сено повече отколкото беше нужно за животните през краткото плаване към дома. Берсерките не доведоха пленници, но бяха взели няколко шепи монети и сребърни блюда, носиха и десетина заклани гъски. Към края на деня тези мъже се бяха променили. Нямаше ги ревящите зверове, които скочиха толкова настървено от кораба. Сега изглеждаха вяли, дори немощни продумваха рядко, за червените им очи се взираха ядно в огъня. Господарю, казвай, браги го буташе по рамото. Не ме ли чуваш? Време е да отплаваме. При отлив има брод от голямата земя до този остров. Трябва да се махнем. Пожарите може да са привлекли вниманието на хората там и има опасност да ни нападнат, ако се застоим прекалено дълго. Що ме тъй, защо подпалихме всичко? Какво? Пожарите ни издават и нямаше защо да ги палим, нали? Щеше да е по-добре, ако бяхме ограбили това място по тайно. Берсерките си искат пожарите. Завъртя глава Браги. Влачеха или хвърляха животните, връзваха ги на гъсто и накрая бордовете останаха да стърчат опасно ниско над водата. За някои от най-едрите говеда нямаше място. Заклаха ги и вързаха труповете им зад корабите. Щяха да ги влачат през морето, стига да издържат въжетата. Вали чакаше с робите си да се качи на дракара. Кормчията оглеждаше всичко и броеше на пръсти. «Няма място за тия двамата», – отсече той. Вали се вторачи в него. «Ще им намериш място. Те са мои роби. Господарю, искаш да свалим от кораба ценни животни. Момчето ми се вижда болнаво, а мъжът е твърде стар, за да работи добре». Вали отново се зачуди дали да не ги пусне. Докато доведат потеря, корабите отдавна ще са изчезнали безследно в морето. Напомни си обаче кой е и какъв е. Толкова време прекарваше край огнището Садисла и другите. Селенчета, че понякога забравеше. Князете имат нужда от специална прислуга. Господарю, аз. Писък прекъсна кормчията. Старецът тупна на брега. В светлината от огъня, вали зърна лъщящо острие на нож, насреща му блеснаха кървясалите очи на белязания берсерк Будвар Бярки. След едва доловимо, движение момчето също извика и падна. Край на припирните, княже, отрони берсеркът. Едва се крепеше на краката си, изглеждаше муден, но бе наръгал за миг и двамата пленници. За пръв път в живота си вали изпита истов гняв, дори потик да убива, но го прониза и леден повей. Това не беше и която избухва, а нещо потайно и пълзящо, истинско и натрапчиво като миризмата на дим над лятна ливада. Вали се оплаши от силата му. Щеше да си отмъсти. Непременно. Не беше намерение, а неоспорим факт, неизбежен като падащата нощ, безбройните звезди и студеното тъмно море. Не бе стигал до такава омраза до сега, и чувството почти го опьяняваше. Другите стояха наоколо, лицата им бяха застинали в очакване. Вали нямаше намерение да им даде каквото жадуваха. Нито щеше да поиска отплата от Бодвар Бярки, нито щеше да го предизвика. Той се усмихна на берсерка и му каза: Няма да те забравя. Бодвар Бярки само и сумтя, увисев на металото си и се качи на кораба. Вали се наведе над стареца. Мъртъв. Отиде при момчето. Още дишаше, но беше силно пребледняло. И то беше на прага на смъртта. Прегърна го, за да му даде някаква отеха. Момчето отвори очи. Вали очакваше укор или ненавист, но откри друго в погледа му. Разбиране, съчувствие, дори жалост. Тръпки го побиха. Момчето изрече дума, която Вали разпозна. Бог, май нямаше голяма полза от него, а... Рече си Вали, но не отвори уста. След малко момчето вече не дишаше. Вали се качи на един от двата кнара. Не беше в настроение да търпи берсерките още няколко дни. Седна безмълвно до едно весло и се заслуша в историите за набега, които мъжете наоколо си разказваха. Селени над Хролейф се хваляше как се изправил срещу вражеския предводител и го посякал. Не добави, че старецът беше гол. На колене и се молеше да бъде пощаден. Други разправяха как влизали в схватка с подва матрима наведнъж, но пропускаха неприятния факт, че противниците им нямаха оръжие. Вали се стъпи най-много от това, че те явно си вярваха. Когато се отдалечиха от брега, той погледна към дракара. Единственият западняк, когато берсерките бяха довели жив на брега, сега висеше обесен в чест на Один и в знак на благодарност за благополучното завръщане. Вали гледаше как обесеният се клатушка и краката му подритват, сякаш в напразен опит да избяга. Тогава реши, че никога няма да потърси помощ от този бог. Смяташе, че неговите поклонници го позорят. Мразят е Один, изрече и ще ти се опълчвам в делата ти. Незнайно защо му олекна и той напрегна гръб над веслото. Съсредоточи се в ритъма на гребането и усилието пропади мислите. Различен мрак. Някои израстват в светлината, други – в тамата. Фейлек, взетото от вещиците момче, бе отгледан не на слънчевия бряг, а сред планинските върхари с диваците и вълците. Кралицата на вещиците се вслуша в усета си. Момчето трябваше да бъде подготвено с друга магия, а не с онази, до която тя прибягваше. Простолюдието познаваше нейната магия под названието Сейт – изцяло женско умение – магията на съзнанието. Голвейк бе размила чертата, деляща миналото от бъдещето, бе бродила в унес като сянка на заек или вълк, за да се промъкне в кошмара на задрямал крал, но изкуството на телесната магия и бе непознато. След такъв унес или съзерцание, тя оставаше без сили дни наред, често доближаваше опасно гибелния прак, магията я изцеждаше безмилостно. Ръцете и краката и бяха съсухрени, тялото хилаво. Самата тя приличаше на руна, по-скоро подредба от линии, отколкото човешка фигура. Годините минаваха, а у нея не настъпи промяната, каквато преживяваха другите момичета. И никога нямаше да настъпи, кралицата на вещиците плащаше цената на знанието. Щеше да остане през целия си живот в детско тяло, дребно, слабо и недоразвито. Върколакът не можеше да тръгне по тази пътека. Тя знаеше, че Один ще се яви като воин, носещ смърт на върха на копието си. Не биваше нейният защитник да е слаб, затова Голвейк можеше да направи само част от необходимото. За да създаде своя върколак, Тялото му трябваше да бъде закалено от берсерки и от улф-хеднари, които живееха и се биеха като вълци, придобиваха неестествена сила и свирепост чрез начина си на живот и чрез магия. Вещицата проникна в съня на предводител на берсерки и той дойде да вземе пеленачето заедно с много лековити билки като дар, оставени от едно момче слуга в подножието на тролската стена. До седмата си година Фейлек живя по хълмовете пред планините при малък клан берсерки, които се грижиха за него, хранеха го, учеха го на своите омайващи танци и го биеха. Щом навърши седем години, предводителят го събуди преди разсъмване и го поведе обратно към планините. Вървяха по натрупан сняг, берсеркът го изчакваше, ако момчето паднеше, буташе го, ако се уморяваше и ръмжеше, ако опитваше да се подпре на малкото си копие, за да не повреди онова, от което можеше да зависи животът му. Снегът не беше дълбок на повечето места, но когато се покатериха по-нагоре, трябваше да спрът, за да вържат снегоходките на краката си. Изкачваха се между мрачни редици от смърчове и борове, стърчащи над белотата като армия от великани. Стигнаха и там, където дърветата губеха битката с височината, смаляваха се, разреждаха се и накрая оставаха само храсталаци. Берсеркът спря в малка долина до наполовина заледен водопад. От мен се иска да те оставя тук. Макар че беше груб и корав човек, берсеркът се усмихна тъжно. Грижи се за себе си, Фейлек. Ще ни липсваш. Храната ще ти стигне до утре. Знаеш как да се покатериш на дърво с въжето. Не забравяй, че вълците не рискуват безразсъдно, за да не пострадат. Ако дойдат, нападни ги, за да потърсят по-слаба жертва. Детето не продума, но щом берсеркът тръгна надолу по склона, то го последва. Ти ще останеш тук, повтори мъжът. Времето ти при нас изтече. Пак се обърна, ала детето отново тръгна по диремо. Берсеркът беше свиреп човек и често го зашлевяваше, но момчето имаше само него за баща, а жена му – за майка. Искаше да се върне при котела над огнището, при братята и сестрите си, да помага на баща си в ковачницата и да се сгушва при майка си в студените нощи. «Ти оставаш!» – изрече студено берсеркът. Нямаше нужда да обяснява какво ще последва. Прояви по-голямо търпение от обичайното, нататък би си послужил с колана си, а не с думи. Фейлек беше много оплашен и самотен. Впи пръсти в дръжката на копието си и се зарече: Някой ден ще се върна и ще те убия. Берсеркът се засмя. Фейлек наистина е жалко, че те губим. Вярвам ти. Когато възмъжееш, ще бъдеш велик воин а аз ще съм старец, ако изобщо оцелея до тогава. За мен ще бъде чест да ме погуби твоята десница. Не се страхувай. Нишките на съдбата ти са сплетени и не прекъсват в този ден. Пое надолу и скоро се скри от погледа на детето. Фелек се огледа през тясната пролука в плата, с който бе омотал лицето си, за да не ослепе от белотата. Започнаха да падат редки снежинки. Над него имаше каменен ръб, под него беше долината. Виждаше следите от стъпките им насам, но ловуваше отдавна с берсерките и знаеше, че снегът вече е заличил голяма част от дирата, която би го отвела от дома. Стоеше и се питаше, защо бе доведен на това диво място и с какво ли бе оскърбил толкова зле своето семейство. Ходилата му мръзнеха и той реши, че е най-добре да си намери подслон. Дните бяха кратки, а слънцето се спускаше ниско в небето. С Фейлек никога не се бяха държали като с дете, затова и мисленето му не беше детско. Започнаха да го водят на лов, едва ли не откакто проходи, очакваха от него да заточва остриетата на оръжия, да готви, да стъкмява и поддържа огън и да се грижи за себе си още от времето, когато разбираше достатъчно думи. Научен да разчита на себе си, той измисли какво да прави. Същото правеше и баща му, ако го застигне виелица. Изравеше дупка под дърво, нареждаше клони за постеля и спеше вътре. На другия ден, щеше да се спусне от планината, с надеждата, че някой ще го приоти, може би дори щеше да намери майка си и да й се примоли да го прибере от дома. Спусна се по склона и намери подходящо дърво до малка канара, която се надяваше да го опази от вятъра от половин час ровеше замръзналата пръст с остър камък, когато чувой. Стори му се, че вълкът е някъде над дърветата от към залязващото слънце, но в планината не беше лесно да се определи посоката. Увери се, че копието му е под ръка и продължи да копае. От долината се разнесе ответен вой. Фелек копаеше. За трети път проехтя вой, но вече беше по-наблизо. Момчето вдигна глава голям бял вълк, доста поедър от самия него, стоеше върху ръба над долината. Трудно се различаваше на фона на камъните. Миг по-късно изчезна в снега. Фелек продължи да рови. Животът с берсерките го научи да не умува излишно за последствията. Нуждаеше се от подслон, денят свършваше, значи трябваше да копае. Ако вълците го нападнат, ще умре. Ако остане на открито, ще умре. Ако се покатери на дърво, ще умре. Какво друго да стори, освен да копае с надеждата, че вълците няма да му налетят? Но вълците се събраха безшумно на хребета над него. Вече нямаше нужда да вдигат шум и да разкриват на някоя съперничеща глутница, че са оградили плячка. Бледото слънце слизаше зад билото и вздрача пурпурното небе придоби метален оттенък. Осем вълка дебнеха копаещото момче. Щом някой от тях помръдна, фейлек грабна копието си и изкрещя. Най-големият вълк беше по-тъмен от първия. Имаше козина в мръсно, червено и сиво, беше висок колкото момчето и изглеждаше доста тежък. Спря насред склона, отвика на фейлек. Берсеркът беше прав. В дивата пустош вълците са преди всичко маршояди, а не убийци, и избягват схватките до последно. В заснежените гори раната означава ограничена подвижност, т.е. глад и смърт. Подобно на останалите животни, включително и човеците, вълците предпочитат жертвите им да са слаби, още по-добре, беззащитни. Фейлек се вторачи в звяра и насочи копието си към него. Светлината гаснеше и всичко изглеждаше по-плоско. Момчето с усилие задържаше погледа си ясен долови съгълчето на окото, че друг вълк се промъква от дясно. Огледа се припряно наляво и там пристъпваше звяр. Фейлек не се оплаши. Изоставиха ме и съм готов да умра, развика се той. Кой от вас, горски господари, иска да сподели очаста ми? Когато отида в залите на Один, а вие легнете в краката му, как ще ви ритам? Усещаше, че има вълк и зад гърба му, Други се подреждаха от двете му страни. Но той насочи копието към червено сивия звяр. Този беше най-едрият и щеше да умре, за да разказва Фейлек добра история в залите на всеобщия отец. Големият вълк тръгна полека към него в променливата светлина. И Фейлек за пръв път почувства страх да се надига и сграбчва сърцето му. Имаше нещо сбъркано в движенията на това същество. Другите вълци сякаш се носеха по снега. Този, макар и могъщ, изглеждаше по-тромов. Да не беше ранен. Сумръкът се сгъстяваше и му пречеше да вижда. Ала животното си беше огромно, по-едро и от човек. Фейлек не бе срещал по-грамаден мъж от баща си, но ако съществото се изправеше, щеше да стърчи с една глава над него. Вълкът спря на десетина крачки и се взря в него през сивотата на здрача. Фейлек бе възпитан да смята живота за нещо незначително, а смъртта в битка – за най-благородния му завършек. Купнееше за такава съдба, както други купнеят да трупат злато или да имат разкошна къща. Но сега се разтрепери. Това не беше обикновен вълк, а някаква митична твар. Съществото наклони глава към снега, сродник, изрече. Думата нахлу и разтърси ума на Фейлек. Той впи поглед в очите на съществото. И тогава проумя, че мъж наднича и сподвълча кожа на среща му. Огромен, неимоверно силен мъж, дълго брулен от стихиите, с заскрежена руса брада. Нямаше кози на поръцете и краката си, а дълга дреха от еленова кожа, в каквато можеш да видиш всеки ловец през зимата само че този човек не носеше лък или копие, нямаше ски или снегоходки на краката си. Дълго сдържаният страх се отприщи изведнъж и Фелек се усети ужасно премръзнал. Стори му се, че нощта се стовари отгоре му, а звездите се пробудиха като очите на милион вълци, жадни за неговата кръв. Помогни ми! Смънка той, неспособен да спре сълзите си. Мъжът не продума повече. Никога обърна се и тръгна нагоре. Момчето го последва, глутницата се прокрадваше по дире им. Берсеркът бе направил каквото поискаха вещиците, предаде детето на Квелт Улф, вечерния вълк, човека вълк от върхарите. Той не беше върколак в смисъла, който Фейлек по-късно придаваше на тази дума, а мъж доближил животното в инстинктите и мисленето си. Момчето растеше и в мрак, и в светлина но не в плътния гробовен мрак на вещиците, а в северния мрак с остро проблясващи звезди, пронизан от ярки ивици. Тук утрото носеше миражи на градове, реещи се в далечината, а вечерта се спускаше с плътна тишина. Не палеха огън, имаха само пещерното си леговище и телата на вълците наоколо. Фелек си топлеше ръцете, като ги пъхаше в изкормен елен, повален от глутницата, Луната му служеше за светилник, а вкусът на суровото месо му харесваше. В кратките зимни дни се хранеше до насита, животните бяха слаби и ги хващаха лесно. Слятото настъпваше времето на духовете и неизменния ден, ловът ставаше по-труден. Фейлек упорстваше в безплодното дирене, почти без да мигне, без да каже дума. Мислите му се откъсваха от котвите на речта в годините на мълчание. Съзнанието му все повече наподобяваше животинското, тялото му все повече заякваше. В немощния сумрак на летните вечери Квелт Улф биеше барабана си и напяваше странни съзвучия. Двамата изрязваха пикочните мехури на Елени и Али особени гъби и пиеха пикнята им. Момчето се пренасяше във владенията на духовете, където тичаше из тъмни проходи и подгизнали пещери, отоляваше жаждата си в подземни потоци. И усещаше как тамата разширява пределите на ума му. Надушваше силно като миризмата на Елен присъствието на нещо живо в тези тунели. Долавеше глад в пещерите. А когато се опомняше, тялото му като че се хранеше с тези видения и ставаше неестествено силно и бързо. Докато навърши 12, вече можеше да убие Елен с голи ръце. Копието му се щупи отдавна, Квелт Улф не му позволи да си направи ново на 14 тръгна на набези, но не като вали. Негови жертви бяха пътуващите през тези земи търговци, тръгнали на север със стоки за китоловците или пък кралски служители, връщащи се на юг с Дан, взета от същите китоловци. Фейлек и Квелт Улф ограбваха пътниците докато спяха или ги нападаха, ако се събудеха и им налитаха. Разкъсваха плът с зъби и ногти, Чупеха ръце и крака, прекършваха вратове, отнемаха мечове и копия. Все още разбираше виковете на мъжете в тези биваци, но същината болката, мъката, купнежа по любимите вече му беше недостъпна. Трупаха плячката в планинските си леговища. За Фелек награбеното не означаваше нищо. Не можеше нито да го нахрани, нито да го сгрее. Но Квелт Улф знаеше, че изкусно изработените гребени от моржова кост, златните гривни и майсторски изкованите мечове някой ден ще бъдат от полза за момчето. Вземането, даването с вещиците го бе научило, че даровете може и да отклонят вниманието им достатъчно дълго, за да си спомнят, че не е натрапник, а самите те са го повикали. На 15 Фейлек виждаше като вълк и мислеше като вълк, имаше здраво като камък тяло и зъби превърнали се в оръжие. Планинските ветрове в в ума му, чужд на миналото и бъдещето, той живееше в настоящия миг и размишляваше не повече от някоя снежинка. През това лято рядко намираше храна и накрая се озова в подножията, промъкваше се около стопанствата, за да докопа някое прасе или поне патица. Внимаваше да не го зърнат, защото стопанствата бяха разположени на гъсто стигаше някой да надуе сигналния рок, за да се струпат на бързо дори и трисетина въоръжени мъже. Така се натъкна на развалината. Малка къща си стърбушен от бурите покрив. Валеше и Фейле реши да се подслони вътре. Двукраки и четирикраки плячка джи отдавна бяха отнесли всичко ценно, но още имаше следи от някогашните обитатели. Щупена хурка на пода, протъркана обувка – дори малка паянтова табуретка. В дъното щеше да се опази по-добре от дъжда, но той реши да остане по средата, където е бил отворът за дима. Не знаеше защо инстинктът го накара да изправи табуретката и да седне на нея. Не бе правил това от почти 10 години. И тогава видя в спомена своите сестри до огнището, баща си седнал да пие, грамаден и мълчалив, на скамейка в единия край, майка си заета да кърпи дрехи. Това беше неговата къща, където живя 7 години. Не умееше да се справя с чувствата, които споменът пробуди и излезе в дъжда. Повече не отиде на това място. 16 годишният Фейлек се събуди веднъж в сумрака на пещерата и се изправи, готов да ловува. Квелт Улф го потупа и му показа с очи, че този ден ще бъде различен от другите. Поведе го през две долини до дъното на пролом, където най-старият вълк от глутницата бе паднал и умираше. Мъжете се спуснаха по скалите и седнаха при него. Очите на животното помътняваха, дишаше очистено. Квелт Улф се взрява в Фейлек, който схвана, че духът на вълка ще се слее с неговия. Два дена седяха и напяваха, биеха барабана и разтърсваха хлопките. На третия ден вълците се събраха и добавиха гласовете си. Седяха в заскрежения ули и виеха в чудато многогласие на ликуване и жалба. Фелек, замаян от умората и шума, положи главата на стария вълк в скута си и започна да гали ушите му, докато умираше. Тялото му потрепери, усети вкус на кръв. О него бушуваха странни желания и светът, толкова безграничен под звездите, се сви до тесен поток от глад, без нещ в съзнанието му. Фейлек взе остър камък и одра кожата на своя събрат. Изтръгна вътрешностите му и изяде сърцето и черния дроб. Накрая се наметна с кървавата кожа, надничаше и зад муцуната като същински вълк. От тогава Фейлек нямаше своя история, своя поредица от случки. Ловуваше, засищаше се, спеше и виеше под звездите. Той беше част от природата, бродеше под вятъра и слънцето, без спомен от свое, аз досущ като пяната по морските вълни. Посред лято, когато слънцето се спускаше само колкото да настане реха в здрач, дойде неговият двойник и животът му се промени отново и завинаги. Невястата на мъртвия бог. Какво каза? Вали се извърна към този, който го заговори. А Гейр, един от положилите клетва за вярност телохранители на двобрадия. Агер беше на 19, с две години по-възрастен от Вали, макар и не много по-висок. Минаха повече от три години след онзи набег. И през цялото това време Вали не се отдалечи на повече от ден път от стопанствата. Неведнъж бе молил двобрадия да му позволи да търгува или дори да потегли начало на свой набег, но кралят се и натеше вали или щеше да се бие като обикновен воин, или нямаше да мръдне никъде. Затова младият княз не пътуваше. Имаше много причини да остане непреклонен. Не искаше да участва в безсмислени кланета, щом съществуваха толкова по-лесни начини да се здобие с плячка. Отдавна бе пресметнал печалбата, пропиляна в онзи набег. Заради свирепостта на бодвар бярки, се бе лишил от роби, срещу които можеше да получи 10 глави добитък. Ами ако включеше в сметката и изплъзналите се западняци, защото берсерките не си направиха труда първо да обкръжат манастира. Неохотата му се подхранваше и от убеждението, че неговият народ има какво да научи от западняците. Един от свещениците, сбръсната отпред глава мина през Ейкунт, когато Вали беше на 15 остана разочарован, защото двобрадия дори не позволи на свещеника да разкаже историите си. Странникът показа писмената си и изтъкна колко полезно може да бъде това умение за управлението на кралството. Двобрадия обаче разкъса свитъците и заповяда на свещеника да се махне, за да не се прости с живота си. Вали научи, че този човек принадлежал към човекоятската вяра в Христос, чието поклонници се хранили с плата на себеподобни и пиели кръвта им. Трудно признаваше и пред себе си най-важната причина да страни от войната. Теше надеждата да го заклеймят като мъж, чущ на оръжието. Надяваше се, че двобрадия не би допуснал дъщеря му да се омъжи за такъв слабак. Така би се отървал, за да се ожени за Адисла. Но кралят все отказваше да го освободи от обета. Вали склони един търговец да отнесе послание до баща му, в което направо заяви, че няма да се ожени за кралската дъщеря. Не получи отговор. Вали прие това като укор и се почувства глупак. Неговият баща можеше да го застави да изпълни дълга си и всякакви възражения бяха безсмислени. По неволя се примиряваше, че е княз, но докато не го принудеха да приеме този факт и да се ожени за Рагна, щеше да си позволява преструвката, че е селянин, свободен човек, както още ги наричаха. Даваше своя сеакс на Мани, по малкият брат на Адисла, и отиваше да се обучава на бойно изкуство с браги, само за да опази самоуважението на дъртака. Знаеше, че без задача, която да осмисля живота му, Браги направо ще залинее. И от благодарност за помощта по време на набега се стараеше в тези часове докато налагаше щита на Браги с пръта, който заместваше меч, оставаше несправедливостта, че не му разрешават да се ожени за Адисла, да подхранва настървението му. През останалото време помагаше на Адисла и на нейната майка в стопанството или извеждаше стадата с нейните братя, вечер пък си бърбореше на датски език с Барт и отказваше да участва в набези, за което трябваше да събере цялата си смелост знаеше, че страхливецът е най-омразен за боговете и единствено увереността, че е прав да се държи така, му даваше сили да се преструва на малодушен. Кралят не му казваше очи в очи, че е страхливец, но мнозина от телохранителите промърморваха думата, когато князът минаваше край тях. И Агейр го правеше. Вали би предпочел да преглъща обидите, защото му помагаха да следва избраната посока – но равът му се проявяваше всеки път. Попитах те какво каза. А, нищо, княже, нищо. Вали бе чул ясно думата, но не искаше да застави Гейр да я повтори. Иначе би трябвало да го предизвика на двобой. И Агейр не се стремеше към това. Харесваше му да дразни княза, но внимаваше да не прекали. Вали си оставаше син на Алтун и за това беше ценен за двобрадия. Ако ще двобоят да е минал по всички правила – наказанието за убийството на княз щеше да бъде твърде тежко. Пък и Агейр бе виждал неведнъж как се цепят прътите, които Вали стоварваше върху шлема на браги. Нямаше желание да провери как князът борави с истински меч. Вали и сумтя и му обърна гръб. Чакаш ли с нетърпение сватбата? Подхвърли Агейр. Голямо пиршество ще има, тъй си мисля. Каква сватба? Адисла, оная пачавра от горните стопанства, ще се омъжи за дренги полутрола от отсрещната страна на долината. Как си пасват само? Вали се втрещи и дори не забеляза оскърблението към любимата му. Не може да бъде. Ови, така си е, потвърди Гейр. Тази сутрин го чух от брати. Върви да го попиташ, ако не вярваш на мен. Ако ме лъжеш, ще се разправяме с тебе. Закани се вали и хукна. Знаеше, че Дренги е молила Адисла да се омъжи за него и тя му е отказала. Той беше добър човек, силен и работлив, но му лепнаха прякора полутрол и заради грозотата, и заради пестеливостта с думите. Адисла не би се съгласила никога да стане негова съпруга, нали? Дотича Лудешки при къщата на Диса. Адисла не беше там, но майка и седеше на слънце отпред и с голям камък в ръка, Мачкаше жълъди от запасите си. Вярно ли е? Още погледът и потвърди, и той добави. Защо? Диса престана да удря камъка. Ти си с друго потекло, вали. Обвързан си с княгиня. А моето момиче можеше да се омъжи още преди три лета. Редно е да създаде семейство. Аз я обичам, майко Диса. Бива ли да ми обърне гръб? Диса потропваше с камъка по ръба на дървената паница. Още не му е казала да, но си мисля, че ще го направи. Не й позволявай. Накара я да му откаже. Тя сви усни. Що за живот ще бъде нейният, вали, ако стане твоя държанка? Не можеш да се ожениш за нея. Ами ако ти омръзне, тя никога няма да ми омръзне. Тъй ли? Двобрадия сменя държанките си всяка година. Аз не съм двобрадия, Искаше му се да каже още нещо, да убеди Диса, но беше прекалено стъписан. Никога не бе говорил за това с Адисла, но от край време знаеше, че ще бъде принуден да се ожени за дъщерята на Двобрадия, ако и двата народа поискат това от него. Ще и направи син и повече няма да си губи времето с нея. А Адисла ще бъде негова съпруга във всичко, освен титлата. Но ако Адисла вече е омъжена, това преобръщаше всичко с главата надолу. В мислите му се мяркаха копия, трупове и кръвни връжди. Озърна се дали някой от братята на Адисла. Не е наблизо, за да поговори поне той с майка си. Нямаше ги, бяха заминали за Нидарнес като част от пратеничеството на двобрадия. Трябваше да подготвят там срещата на кралете преди средлетния ден. Няма да го допусна това. Заявивали на Диса. Така ще е най-добре за всички. Сега я обичаш но ще й дадеш ли опората, каквато ще има от съпруг, когато остарее? Ще. Младежът не я изслуша до край. Голямата зала на двобрадия беше доста навътре в долината, но му се стори, че изфуча до там между два удара на сърцето. Кралят изслушваше спора между двама селени, когато вали на хълта. Селените познаха княза и се отдръпнаха към стената. И друг мъж се изправи, когато вали влезе. Беше млад, висок и мускулест. Дрехите му се набиваха на очи. Носеше ярко бяла копринена риза, с каквато вали бе виждал само търговеца Велес Либор. Стори му се, че познава този човек, но нямаше време да се чуди кой е. Доближи краля и се поклони. Двобрадия беше от онези тантуристи и яки мъже, които изглеждат квадратни. Сърбаше супа от паница и поливаше щедро брадата си двобрадия не си поплюваше и бе извоювал със сила кралството си. В неговия двор нямаше интриги и нескончаеми препирни. За да наложиш мнението си тук, трябваше да победиш противника в схватка или в надпиване, а най-добре – и в двете наведнъж. Княже, ако пак идваш с хитрумен замисъл как да побеждаваме, без да се бием, спести си думите – Мъжът влиза в сражение, като мисли само за врага пред себе си и приятеля до рамото си, а не с гъмжаща от кроежи глава. Участвай в набези и се бий, или си крутувай, това ти е изборът. Примири се и не ми досаждай отново. Много време загубихме в такива приказки, нали, момци? Двама от телохранителите му кимнаха в потвърждение. Вали наистина бе дразнил често двобрадия с изявленията си, че предварителното обмислене е по-полезно в битката от устремното нападение. И кралят всеки път бе отвръщал, че не вижда място за славата в такива измишлетини. Не дойдох за това, каза Вали. Тогава за какво си тук? Искам да ме освободиш от задължението да се оженя за твоята дъщеря. Не съм синът, когато ти би желал, а народът на Ригир заслужава по-добър, по-силен княз от мен. Двобрадия изпрах тя. Поне в това си прав, синко. Сърцето навали на Вали пропусна един удар. Кралят вдигна брадата към устата си и облиза супата от нея. После май се замисли за малко. Само, че няма да стане. Твърде много въпроси ще задават хората, ако те освободи от този обед. Половината крале по крайбрежието ще помислят, че искам да си опитам силите срещу Аутун. Лошото е, че и той може да си го помисли. А баща ти обича войните. Не съм ли прав, момци? Телохранителите пак се съгласиха с краля. Моят баща няма да се почувства оскърбен, пък и не е вадил меча си от ножницата вече 10 години. Двобрадия не беше любител на изтънчеността, но вали по инстинкт се постара да говори учтиво. Твърде дълго мироваше за човек като него. Подхвърли Двобрадия. Казвам ти, синко, ако виждах начин да не се стигне до този брак, нямаше да го допусна. Децата ти ще бъдат слабаци, но какво мога да направя аз? Да намериш друг княз, господарю. Брадата на краля се разклати. На баща ти едва ли ще му хареса, но може би има как всички да се отървем. Хугни и насам. Младежът с купринената риза излезе напред и се поклони на Вали и Двобрадия. Хугни, син на Морти, представи се той. Вестоносец съм на крал Алтун. Вали се сети най-после, че го е виждал в кралския двор на баща си. Кажи на княза какво послание носиш, заповяда Двобрадия. Хугни пак се поклони и май се притесни малко. Хайде, подкани го Двобрадия. Тук никого не колят без мое разрешение аз искам от тебе да говориш, тъй, че нека чуем думите на Алтун. Ако князът толкова напира да се сбие с някого заради това, да предизвика мен, а той не иска да си докара такава беля на главата, повярвай ми. Тъй си е, обади се някой от телохранителите. Хугни се озърна към двобрадия и заговори официално, обърнат към Вали. До достойния крал двобрадия, ужаса на юга, могъщия войн, Властителя на кралство Ригир. Знай, че желая моя син безделник да бъде изтръгнат от твърде лесния си живот. Научавам, че пренебрегва оръжията, събранието и набезите, за да пилее време в приказки с жени. Нека покаже колко струва. Земята на север от нашите кралства гъмжи от разбойници. Търговци, пастири, стопани се страхуват от нападенията на диваци, които дебнат от тролските планини. Тези мъже са същински вълци, с магии приемат облика на страховитите зверове и се нахвърлят с ярост и злоба срещу всички, които им се изпречат, неуязвими са за оръжия и убиват безогледно. Седмина от моите хора намериха смъртта си, докато се опитваха да премахнат тази напаст. Моят син ще ти донесе главата на един от мъжете вълци преди средлетния ден. Ако не го направи, оставям на тебе да му наложиш подобаващо наказание. Вали зяб на вестоносеца, после се обърна към двобрадия. Защо точно това? И защо точно сега? Към кого отправяш своите? Защо? Заяде се кралят. Желанието на моя баща не пречи да изпълниш молбата ми. Освободи ме от годежа с твоята дъщеря и позволи на Адисла да се омъжи за мен или поне и забрани да се омъжи за друг. Двобрадия изви очи към градите на тавана. Това селен, че само трупа грижи на главата ми. По-малко разправи и си имам с уния копелета дътчаните, отколкото с нея. Кралят впи поглед във вали. Върни се с главата на човек вълк. Не с целия, за да няма съмнения, иначе Адисла ще стане невяста на един на летния Ще увисне на въжето, за да зарадваме Бога. Вали пребледня в отделните кралства почти никога не спазваха обичая да избират невяста на Один. Той бе чувал, че на големи пиршества, когато кралете се събират от всякъде за празник, блед, се е случвало да принасят хора в жертва, но двобрадия не бе постъпвал така до сега. Не можеш да го направиш. Избълва вали. Кралят отпи от чаша, украсена с капоценни камъни, плячка от набек. Вали си мислеше за заслепените от Один Берсерки и безсмислената смърт, която сееха по пътя си за тапанарския им бяс, изложил познатите му хора на опасност и за ценния роб, когато обесиха, щом потеглиха към дома, някой ден щеше да пие от кръвта на один, да повали този бог и да се разправи с него заради ламтежа му по трупове. Не мога ли? Изрече двобрадия. Приведе се напред и зашепна свирепо. Може и да се подмазвам на събранието, за да прокарам законите си, но вярата ми е подвластна. Само на мен той се надигна и закрещя. Аз съм кралят, аз съм старшият тук, аз съм жрецът на Один в тази земя. Аз се пазаря с Бога и ви казвам с ган такава, какво иска в отплата за милостта си. Разбрали? Седна и изопна ръка към Вали. Е, сега той иска това момиче за невяста, ако не му донесеш главата на неговия враг. Човека вълк. Баща ти очаква да се справиш. Аз не. Ще видим кой е прав. Мисля си, че ще умреш още преди да се добереш до човека вълк. Чудесно за мен, защото ще намеря някой истински мъжкар за дъщеря си. Ти пък ще се отешаваш, че твоята селенка ще ти пълни чашата в залите на покойниците. Не можеш просто така да пожертваш жена, родена свободна. Хората ще научат, че не е пожелала сама да стане жертва. Кралят пак разтърси брадата си. Тя застрашава кралството ми, момко. И тък му ти я превърна в заплаха. Хората ще разберат защо се налага да умре. Ако боговете искат да ми попречат, ще те дарят с успех. Според мен е справедливо. Какво още има да обсъждаме? Вали трепереше. Идеше му да извика, че ако Адисла умре, ще покаже на хората в Рогаланд не главата на човек-вълк, а на двобрадия, но виждаше колко глупав е бил самият той до този ден. Трябваше да крие мислите си от околните, да участва в нескопосаните им нападения, да се хвали колко старци и невръстни момчета е заклал. Ако беше сред почитаните войни, сега щеше да му бъде много по-лесно. Двобрадия щеше да се държи сериозно с него, щеше поне да забрани женитбата на Адисла. Дори не би имало нужда да я забранява. Щом бъдещият младоженец чуеше, че кралят няма да е доволен, изобщо не би посмял да припари до Адисла. А ето какво стана. Ами ако не намери човека вълк, оставаше само да предизвика двобрадия. Вали не се съмняваше в способността си да оцелее на бойно поле, но не беше същото да влезе в един оборство с мъж, който бе посякал съперниците си за кралския трон. Но и това нямаше да го спре. Ако Двобрадия се опита да стори зло на Адисла, той ще я защити. Този път е опасен за всички ни, промълви Вали. Аз предпочитам опасните пътища, натърти Двобрадия. Помни, че кралете са родени за слава, не за дълголетие. Вали се опита да отвърне, както би го сторил с браги ако ти стига умът, можеш да имаш и двете, или доста дълго си живял, като гледам, но думите сякаш заседнаха в гърлото му. Аз ще бъда на срещата на кралете в Нидарнес до средлетния ден. Имаш един месец. Върни се с човека вълк до тогава или ще гледаш как твоята селенка увисва на въжето. Ако успея, ще ме освободиш ли от годежа с твоята дъщеря? Не си го и помисли. Успееш ли, ще докажеш, че си велик воин. но твоето момиче ще остане живо. Толкова. Сега ми се махай от очите, докато не съм размислил и за това. Вали проумя, че против волята си стигна до там единствено да се надява положението да си остане същото. Какъв можеше да бъде най-лошият брат? Е, поне това нямаше да позволи. Шансът му да се натъкне на мъже вълци, камо ли пък да залови един от тях – беше плашещо нищожен. Налагаше се да измисли нещо друго. Адисла трябваше да се омъжи незабавно за своя селянин. Така на двобрадия никак нямаше да му е лесно да я пожертва. Наистина Вали никога нямаше да бъде с нея, но пък тя щеше да остане жива, а той въпреки всичко щеше да потегли на безнадежно търсене. Знаеше си, че няма да се върне, за втори път през този ден тичаше по пътя от голямата зала на Двобрадия към къщата на Адисла и се заставяше да бяга все по-бързо. Към средата на разстоянието чу тропот на купита зад себе си. Към него препускаха трима от телохранителите на краля. Яздеха без седла. Не бяха губили време да оседлават конете с цел да го изпреварят. Конете забавиха ход на тясната пътека между дърветата и валим се изпречи. Ей, вие спрете! Извика им. Аз съм княз и ви заповядвам. Конете не го доближиха повече. Ездачите бяха въоръжени. Един с меч, два маскопия, но той беше убеден, че няма да го нападнат. Онзи с извади оръжието и насочи върха му към Вали. Беше Агейр, който пръв му съобщи новината за скорошната сватба на Адисла. Къде са ти оръжията, княже? А, да, Нали ти си вали безоръжния, който се свира край огнища и другарува с селяци? И как си намислил да ни възпреш? С думи, които си научил от жените Или ще ни говориш на вражески език? Другите двама се разсмяха, но не бяха чак самоуверени. Все пак вали си оставаше княз и те не забравяха, че някой ден животът им можеше да зависи от волята му. Младежът отчаяно търсеше изход. Ще ви платя, ако ме оставите да отида пръв, давам ви клетва, ще получите пари. Нямаше представа как ще набави парите. Може би като продаде шлема подарък от баща му. Стига някак да го измоли от браги. Ние сме заклети бранители на краля. Обади се единият копиеносец. Никакви пари няма да ни отклонят от изпълнението на заповедите му. И подкара коня си в тръс. Щом доближи, Вали се вкопчи в туниката му и го смъкна от гърба на животното, което се оплаши и препусна. Другите смушиха с пети конете си и подминаха в галоп княза и противника му, които се търкаляха по земята. Ще се видим в къщата на пачаврата, подвикна Гейр. Вали скочи на крака в безсилна ярост. И кралският телохранител се изправи, започна да изтупва дрехите си от прахоляка. И без оръжие, те бива да бъхтиш здраво, княже, признавам, каза той и сведе поглед. Жалко, че я чака такава участ. Тя е добро момиче. Тези ги разправя и на коня си. Сопна се вали и пак се втурна към стопанството. Разбира се, Адисла вече не беше там. Диса стоеше на прага. Не я бе виждал толкова в бесена. Какви си ги забъркал? Вали се бе припотил. Чувстваше се окаян. Как е тя? Къде я отведоха? В голямата къща на двобрадия. Нищо и няма и така ще бъде до деня, когато я е обесят. Е, момче, какво ще направиш сега? Малко оставаше да се пръсне от напиращото желание да отиде някъде, да направи нещо, да заличи този ужас, но още докато изричаше думите, посърна. Ще постъпя както иска двобрадия. Ще намеря мъжете вълци. Как? Ами, ще тръгна на север и ще обикалям, докато не ме нападнат. За пръв път Вали видя сълзи в очите на Диса. Нищо подобно, глупако, безполезен. Само ще станете двама мъртъвци вместо един. Тогава ще отида при двобрадия и ще се бия с него. Ще се биеш с двобрадия, а... С мъжа, който уби първия си враг, когато беше на 12, който е изтребил повече хора, отколкото ти познаваш щял да се бие с двобрадия. Тя си избърса очите. Браги седеше в сянката на едно дърво и ги гледаше. Отдавна бе решил, че най-добре ще държи потоко княза, ако се навърта край къщата на Диса.